19 глава. Ногтите на Робин се забиха в дланта на здраво стиснатите му юмруци. Бе понесъл какво ли не от тази твърдоглава, упорита жена, за която се бе оженил. Тя просто отказваше да се вслуша в гласа на разума, не искаше да разбере, че обича единствено нея и бе готова да разтрогне брака им точно в момента, в който най-силно се нуждаеше от него. Колко усилия бе положил, за да я направи по-разумна, колко пъти бе отстъпвал, въпреки че не му се бе искало. Но вече край, няма да продължи да отстъпва. Няма да позволи на Катрин Моли Маккензи да прави каквото си иска. Гордостта му бе силно наранена от упоритостта й, а ето че тя вече си мислеше, че може да го води за носа като опитомено динго. Няма да си тръгна, Кейт, каза Робин с твърд глас. А освен това, когато се върна обратно в Батърст, ти ще дойдеш с мен. Ти си моя жена и ще останеш такава, докато един от нас си отиде от този свят. Острият му поглед направо я пронизваше, а думите се забиваха като нож в тялото й. Не можеш да ми диктуваш какво да правя, извика възмутено тя. Имението Маккензи е моя собственост и мога да остана в него, докато искам. След като получа развод. Няма да има никакъв развод, хвърли унищожителен поглед Робин. Потър те е заблудил, ако ти е казал, че това може да стане лесно. Достатъчно е само една моя дума пред губернатора Маккери и документите ти ще бъдат забутани в някое чекмедже на бюрото му и никога няма да видят бял свят. Освен това ти ще имаш дете от мен, което е достатъчен аргумент, за да ти откажа развод. Но аз не съм единствената, която чака дете от теб, ядосано отвърна Кейт. Робин не обърна внимание на злобната й забележка. Не ме интересува какво ще правиш с имението Маккензи, можеш да го продадеш, да го дадеш под наем или изобщо да го изоставиш. За мен това няма никакво значение, но когато си тръгна от тук, ти ще дойдеш с мен. А сега се връщай в леглото. Ще поговорим пак утре. Ти не можеш. По дяволите, Кейт, не разбираш ли, че трябва да млъкнеш? Казах ти, че ще говорим утре. Кейт го гледаше изумено. Винаги е бил толкова нежен и внимателен с нея, че просто не можеше да повярва, че сега и говори така грубо. Той бе наистина толкова странно същество, което я вбесяваше и в същото време интригуваше, мъж, който едновременно обичаше и ненавиждаше. Когато се любеше с него изпитваше чувства, които бяха далеч от омраза. Робин притежаваше някаква вътрешна сила и устойчивост, които я бяха подчинили и това ужасно я дразнеше. Като се извъртя на петата си, Кейт се върна обратно в леглото, усмирена за момента, но не и разгромена. Ако бе забелязала победоносната усмивка върху лицето на Робин, тя сигурно не би се предала и би спорила с него до сутринта. Едва легнала и придърпала завивките върху себе си, Кейт с изумление усети, че Робин също се връща в леглото и си ляга до нея. Така ще ни е по-добре в топлото легло. Какво? Не искам да спиш в леглото ми, започна да протестира тя. Ще спя, където ми е приятно, а в момента ми е приятно да си легна с собствената ми жена, предизвикателно отвърна той. Кейт му хвърли гневен поглед, примъкна се в края на леглото и се сви там, докато Робин се настани удобно върху по-голямата част от пространството. Когато протегна ръка, за да я придърпа към себе си, тя само го отблъсна с рамо и се помъчи да заспи. Никога досега гордостта и достоинството й не бяха така жестоко наранявани и това ужасно я измъчваше. Робин заспа пръв и Кейт успокоено се отпусна, когато разбра, че той няма да иска отново да се люби с нея. Тя вече си бе решила да се бори до последен дъх, ако се опита да го направи. Струваше и се, че е спала едва няколко минути, когато се събуди и почувства приятна топлина по тялото си. В първия момент не можа да осъзнае от какво е породено това чудесно чувство, но след миг усети по-ясно нежните пръсти на Робин, които се плъзгаха по най-чувствителните части на тялото й. Не, няма да му разреши да го направи отново, закле се пред себе си тя. Но защо ли с цялото си тяло усещаше това, което мозъкът й отказваше да приеме, че изпитва наистина див глад и страшна нужда да бъде любена точно от този мъж? Но този път Робин няма да получи това, което иска, реши твърдо Кейт, като се отдръпна, за да се спаси от настъпателните му пръсти. Да отива при Серина, щом иска да се люби. Тя изхвръкна от леглото, голите й гърди подскачаха от участеното й дишане, а тъмносините й очи блестяха от яд. Няма да се любиш отново с мен, твърдо заяви Кейт, като постави ръце на хълбоците си. Толкова си прекрасна, когато ме мразиш, предизвикателно отвърна Робин.
Доста пообъркана от странната му реакция, тя се обърна, навлече си роклята, но пръстите й направо трепереха от обхваналия я гняв и трудно се справяха с многобройните копчета и връзки. Като се измъкна бавно от леглото, Робин отмести ръцете и се зае сам да пристегне и закупче роклята й, докато Кейт изгаряше от яд. Приготви се, Кейт, ще те чакам долу за закуска. Имаме толкова неща, които трябва да обсъдим. Робин излезе толкова бързо от стаята, че тя дори не успя да изрече някоя от язвителните си забележки. Толкова си прекрасна, когато ме мразиш. Тези негови думи бяха нахлули като бушуващ ураган в главата й. Наистина само едно негово докосване бе достатъчно, за да се пренесе в света на невъобразимото удоволствие, свят, за който дори не подозираше, че съществува, преди жестоката съдба да я свърже с Робин. Тя дори бе повярвала, че го обича, но всичко свърши в онзи ужасен ден, когато ги свари в леглото двамата с Серина. Но дори и след този ден тя не можеше да отрече, че чувствата, които изпитва към него, са нещо повече от обикновена страст. Сега, когато научи, че Серина очаква дете от него, и се струваше, че тези чувства наистина са умрели. Той все още бе в състояние да я възбуди, да накара тялото и да му се подчинява, но Кейт вече бе сигурна, че не го обича. Тя въздъхна дълбоко. Ако Робин наистина си мисли, че ще тръгне с него да Батърст, той горчиво се лъже. Толкова си прекрасна, когато ме мразиш. Действително ли го мразеше? Бе и причинил достатъчно страдания, за да изпитва подобни чувства към него. Но и нея си я биваше, нали? Робин вече чакаше във всекидневната, когато Кейт слезе долу. Кимна му едва-едва с глава и се насочи към шкафа, върху който Мод бе оставила поднос с вкусна храна. Внимателно си подбра по-малко от различните неща върху подноса и бавно седна на масата. Робин сигурно е бил доста гладен, защото набързо струпа доста храна върху чинията си и започна да яде. Кейт отхапа бавно първия залък, сдъвка го, а после се намръщи, когато усети как се надига топла вълна от стомаха й. Остави вилицата и смъка се опита да преглътне храната. Ох, изпъшка с ясното съзнание, че трябва да напусне незабавно стаята, защото може да повърне направо на масата. Скочи и избяга нагоре по стълбите. Тък му прибираше легена под леглото, когато Робин влезе в стаята. Мога ли да ти помогна с нещо? Вече направи достатъчно, благодаря, язвително отвърна тя. Това ще премине, щастливо се усмихна той. Смяташ ли, че си добре и можем да поговорим? Ей, сега ще се оправя. Тя седна в края на леглото и му посочи един стол на среща. Значи не се доверяваш достатъчно на себе си и не искаш да ме допуснеш по-наблизо, попита арогантно Робин, от което на Кейти стана още по-зле. Не се доверявам на теб, не на себе си. За какво трябва да говорим? Утре заминавам за Сидни. Ще остана там ден-два, а когато се върна, искам да си готова да тръгнем за Батърст. Няма да тръгна, твърдо отвърна Кейт. Ами имението Маккензи. Продай го на Дър. Документите за собственост са на твое име, но според закона всичко, което притежаваш, е мое. А на мен ми харесва в Батърст. Смятам да се установим там за постоянно и на своята земя да отгледам децата си. И сигурно включваш тук и детето на Серина, а може би и нея самата. Робин се изчерви от срам, но не се поддаде на предизвикателството на Кейт. Не, за Серина и детето и ще се погрижа отделно. Ако тя не иска детето, ще го отгледам сам. Същото ще направя и с нашето дете, ако ти решиш да ме оставиш, след като то се роди. Какво? Не можеш да направиш това? Кейт наистина бе мислила и върху подобно решение. Докато е бременна, щеше да й се наложи да се подчинява на волята му, но след като детето се роди, би могла да си го вземе и да напусне Робин, можеше дори да се върне обратно в Англия. Имам право на това. Законът е на моя страна. Бих искал да ви имам и двамата, но ако ти предпочиташ да си тръгнеш, детето ще остане при мен. Робин съзнаваше, че постъпва жестоко, но просто не можеше да понесе мисълта, че ще се лиши от нея или от детето. Знаеше, че Кейт никога нямаше да изостави детето си и това му даваше увереност, че ще успее да я убеди, че те просто трябва да живеят заедно. Тялото й чувстваше това, сега бе необходимо да накара и главата й да го разбере. Кейт почервеня цялата от гняв. Нима той я мислеше за своя собственост? Точно за това не бе искала да се омъжва преди, за да не се превърне в собственост на един мъж. Мисълта, че тялото и душата й ще принадлежат на друг, я изпълваше с гняв и ужас.
Какви са тези закони, които превръщат жените в незначителни вещи? Естествено, законите нарочно са създадени така от мъжете. Ето имението Маккензи уж е нейно, а всъщност не е нейно. Може би ще искаш от мен да се грижа и за детето на Серина, ако тя се откаже от него, тихо попита Кейт. То също ще е мое дете, напомни Робин. Но не смятам, че трябва да се тревожим за това. Защо? Серина няма да ми даде детето си. Познавам я достатъчно добре. Тя ще се опитва да го използва, за да ме принуди да се оженя за нея. Но няма да успее. Надявам се да й намеря добър съпруг, който да успее да я вкара в правия път. Ти наистина си глупак, Робин Флетчер, ако се надяваш, че Серина ще се откаже така лесно от теб. Ще видим, спокойно отвърна той и стана да излиза. Имам доста работа, която трябва да свърша преди да замина утре за Сидни. Почини си тази сутрин. Изглеждаш доста отпаднала. Ще се срещнеш ли с губернатора Маккери, не можа да се въздържи да не попита Кейт. Да, трябва да обсъдя няколко неща с него. Преди всичко искам да го убедя, че Батърст се нуждае от още един магистрат. Надявам се да определи пак бивш затворник на тази длъжност. Ще използвам случая и да се застъпя за преразглеждането на присъдата на големия Джони за предоставяне на статут на преждевременно освободен. Човекът просто има право да получи още една възможност. Съвсем бях забравила за големия Джон, извика Кейт. Какво стана с него? Върнаха ли го обратно в Сидни? Да, но той не стигна до Сидни. Справил се и с четиримата си пазачи и избягал в гората. Доколкото знам, все още се крие някъде из планината. Мислиш ли, че губернаторът ще вземе предвид твоите думи? Той е честен човек, а големия Джон не е някакъв кръвожаден престъпник. Показал го е вече толкова пъти. След като обясня на губернатора Маккери защо е извършил убийството, може би ще бъде по-благосклонен към него и ще се съгласи на преждевременно освобождаване. Внезапно Кейт си помисли, че точно сега е моментът да попита Робин какво е било неговото престъпление. Дали е бил докаран принудително в Ню Саут Уейлс заради някакво тежко престъпление, като убийство или изнасилване, например? Или пък присъдата му е била несправедлива и жестока? Баща й се бе опитал веднъж да й обясни, но тя упорито отказа да го изслуша. Но преди да успее да отвори уста, Робин бе тръгнал вече да излиза от стаята. Не забравяй, Кейт, напомни и през рамо, че трябва да си готова за заминаване, когато се върна от Сидни. А сега ще отида до имението на Дър, за да го попитам дали не иска да купи фермата Маккензи. И да се видиш с Серина, подхвърли тя след него. Но дори да я бе чул, не си даде труд да й отговори. Кейт реши да стои настрана от него през останалата част от деня. А вечерта страшно се ядоса, когато той се появи, за да си легне при нея. Точно тук ми е мястото, спокойно каза той, съблече се и се вмъкна съвсем гол между чершафите. Ще се преместя в една от празните спални, настоя Кейт и започна да събира завивките си. Няма да го направиш, възрази Робин, защото веднага ще те пренеса на ръце отново тук, ако се опиташ. Защо така упорито продължаваш да ми се натрапваш, след като виждаш, че не те искам, ядосано го сряза тя. Според мен единственото очевидно нещо е, че ти се бориш упорито с собственото си желание, с това, което и двамата искаме. Ела и си легни. Само ако обещаеш, че няма да ме докосваш. Просто не мога да понеса мисълта, че днес отново си се видял с Серинай. И кой знае какво сте правили двамата. Нищо не съм правил. Всъщност, въобще не се видях с нея. Тя бе все още в леглото, когато пристигнах, а през по-голямата част от времето се бяхме затворили с Дър в кабинета му. Между другото, Дър много се зарадва на възможността на купи имението Маккензи. Мразя те. В отговор Робин скочи, грабна я в ръцете си и я отнесе в леглото. Макар че тя отчаяно викаше и протестираше, той бързо смъкна дрехите от нея, а след това силно я целуна. После отново и отново, докато главата й напълно се замая, устните й омекнаха и послушно се отвориха пред напиращия му език, а ръцете й се протегнаха към врата му и го притеглиха по-близо. Това, което последва, бе истинско чудо, сладките му, диви целувки оставяха топли следи по цялото й тяло, като без минутка покой се движеха нагоре-надолу и специално спираха на най-чувствителните места. Ръцете му нежно и с любов опипваха леката издутина на стомаха й, а след това се плъзнаха надолу между краката й.
После на тяхно място се появи топлият му език, който нетърпеливо обхождаше това най-чувствително пространство и напираше да проникне в нея. Не, гневно извика Кейт. Защо правиш това с мен? Не се ли досещаш, любов моя? Само след миг езикът му я караше да крещи от удоволствие, да се извива около него и да го моли да продължава. Робин покорно се подчини на молбите й, обгърна я със силното си тяло и проникна дълбоко в нея. О, скъпа, толкова те обичам, когато ме мразиш. Но Кейт вече не го чуваше, нито бе в състояние да мисли за нещо, защото горещи вълни заливаха тялото и непреодолимо желание я изпълваше до последната й клетка. Робин бе вече заминал, когато Кейт се събуди на следващата сутрин. Отново и беше лошо и тя го проклинаше, задето я бе довел до това състояние. Опитваше се да си внуши, че не иска детето му, но разумът и направо отказваше да приеме тази лъжа. Би умряла, ако нещо се случеше с бебето. Искаше го, о, колко много го искаше. Не харесваше само бащата. Чудеше се дали да откаже да замине с него в Батърст, но доколкото го познаваше, имаше пълно основание да се страхува, че ще я грабне и насила ще я натовари в фургона. Така че по-добре беше да се приготви. Като въздъхна отчаяно, тя започна да си събира нещата, а съзнанието й бе непрекъснато заето с мисълта за Серина и това как ли Робин възнамерява да реши въпроса с нея. Ясно беше, че този проблем съществува и той е доста сериозен. След като се занимава няколко часа с подреждането на багажа си, Кейт почувства глад и слезе долу да хапне нещо. Едва бе стигнала до края на стълбите, когато чу силни удари по вратата. Идвам, извика тя и побърза да отвори. Беше наистина изумена, когато видя, че на входа стои онзи абориген, следотърсачът Колонг. Робин Флетчер, каза Колонг, като едва успяваше да си поеме дъх, явно бе тичал доста дълго. Колонг трябва види Робин Флетчер. Няма го тук, обясни Кейт, разтревожена от настойчивостта му. Робин замина за Сидни рано тази сутрин. Лицето на Колонг вмиг посърна, което я накара да добави. Мога ли да ти помогна с нещо? Жена на Робин дойде с Колонг. Да дойда с теб. Но къде? В мое село. Бързо. Почакай, не можеш ли да ми кажеш какво се е случило? Мъжът гигант болен, може умре. Мантуа казва той иска да говори с Робин Флетчер. Мъжът гигант. За големия Джон ли говориш? А кой е Мантуа? Мантуа е жена, лечител на племето и сестра на Колонг. Колонг чувал Робин нарича гигант големия Джон. Какво се е случило с големия Джон? Змия охапа, горчиво обясни Колонг. Колонг го намери в гора. Тила. Добре, ще дойда, заяви Кейт, без дори да се замисля за опасностите, на които ще се подложи с това пътуване до селото на Колонг. Големия Джон и бе спасил живота, така че не можеше да откаже да отиде при него, когато той имаше нужда от това. Може би щеше да й каже защо му е необходим Робин. Далече ли е? Не много далече, отвърна Колонг, като махна неопределено към горите, които се виждаха в далечината. Да впрегна ли колата? Не кола. Гората е много гъста. Той се обърна и тръгна, като очакваше Кейт да го последва. Почакай, трябва да кажа на някой къде отиваме. Колонг изчака търпеливо, докато Кейт изтича да намери Мот. Мот изпадна в ужас, когато разбра къде ще отива с аборигена. О, не, моля те, Кейт. Кейт бе настояла Мод да се обръща към нея на малкото име. Не можеш да тръгнеш с този абориген. Какво ще каже Робин? Робин има доверие на Колонг, увери я Кейт. Точно той ме откри в планината. Ако не беше го направил, щях вече да съм мъртва. Трябва да отида, Мод. Кажи на Робин къде ще може да ме намери. Ох, съгласи се без желание Мод, моля те, бъди внимателна. Тръгнаха незабавно. На Кейти беше много трудно да го следва неотлъчно, но Колонг разбираше това и често се спираше да я изчака, когато видеше, че изостава. Стори се, че вървяха часове наред през дивите гъсталаци, заобиколени от всички страни с различни диворастящи цветя. Кейт имаше чувството, че гората става все по-гъста, докато накрая преплетените клони на високите евкалипти напълно ги лишиха от дневна светлина. На едно място попаднаха на огромен мравуняк и Кейт се спря, за да може по-добре да разгледа странните насекоми.
Направи същото и когато забеляза огромен гущер, който се препичаше на слънце на отсрещната скала, но най-голямо удоволствие й доставиха пъстрите качулати папагали какаду, подскачащи важно по дърветата, както и останалите птички, които се разбягваха оплашено при появата им. Внимателно се оглеждаше за змии и динго, дивите кучета, които непрекъснато нападаха хора и животни и бяха истинска напаст за Австралия. Внезапно се сети, че може би в гората има и бандити, които обикновено организираха лагерите си точно в подобни глухи места. Дойде и на ум, че бе постъпила доста глупаво, като се съгласи да придружи Колонг в тази почти непристъпна гора, където опасността я дебнеше буквално от всяко дърво. «Чакай, трябва да почина малко», извика тя, като видя, че е изостанала твърде далеч от Колонг. Отпусна се безсилна до дънера на един огромен евкалипт и уморено опря гърба си върху дървото, докато аборигенът се върна при нея. Колко още остава? Вече не много. Кейт бе плувната цялата в пот и изпитваше страшна жажда, затова съжали, че не бе взела бутилка с вода със себе си. Жадна съм, оплака се тя. Колонг я погледна с любопитство, свира мене и каза. Почакай тук, Колонг донесе вода. Той се обърна и след миг изчезна между дърветата, преди Кейт да успее да каже и дума. Всъщност, тя бе доволна, че ще има възможност да си почине малко и никак не й се искаше да се връща бързо. Бе започнала да задрямва, когато я стресна силен шум от куршум. Стори се, че идва от някъде съвсем наблизо и затова се огледа разтревожено, за да разбере какво точно става. Но не видя и не чу нищо повече. Обзея панически страх и имаше желание веднага да побегне, но не знаеше на къде да поеме. Колонки бе казал, че селото му е тук наблизо, но Кейт вече имаше достатъчно опит и знаеше колко подвеждаща и опасна може да се окаже гората. Може да се загуби само за няколко минути. Реши да не се поддава на страховете си, а да остане на мястото си и да изчака Колонг. Ха, я виж какво намирам тук. Кейт едва не припадна от страх, когато внезапно, непонятно откъде пред нея се появи мъж с пушка в ръка. И най-ужасното бе, че тя веднага го разпозна. Това беше Джил Бенет, човекът, с когото бяха разговаряли заедно с Робин, за да видят дали е подходящ за управител на имението Маккензи. Той бе поотслабнал малко и очите му бяха станали по-сурови, но общо взето си бе същото мазно същество, което от пръв поглед предизвика отвращение у нея. Сега се хилеше зловещо и очите му я оглеждаха от главата до петите. Загубихте ли се, госпожо? Да. Можете ли да ме отведете до имението Маккензи, с надежда попита Кейт. Разбираше, че едва ли може да разчита на помощ от този отвратителен човек, но все пак реши да опита. Е, зависи. Да не би да сте дошли до тук с онзи черен дявол, когато срещнах при кладенеца? Какво сте направили на Колонг? Май си падате по тъмнокожите, а? Вие сте ужасен, с отвращение отвърна Кейт. Не искам вашата помощ, сама ще намеря пътя до вкъщи. Но първо ми кажете какво сте направили на Колонг. Австралия ще се превърне в чудесно място за живеене, ако се премахнат тези тъмнокожи дяволи. Чудовище, изсъска Кейт през стиснати зъби. Няма да остана нито миг повече тук и да те слушам. Тръгвам си. Но когато се опита да тръгне, Бенет насочи пушката си към нея. Не мисля, че ще го направиш. Чух, че си се омъжила за Флетчер. Вие двамата ме отхвърлихте, когато се нуждаех от работа. Още тогава усетих, че имаш остър език, и сега се уверявам, че е така. Мисля, че е време да се намери някой, който да те постави на мястото ти. Освен това не съм лягал с жена откакто в имението на Пардън. Той млъкна внезапно, защото осъзна, че ще издаде тайната си. Значи наистина си бил ти, извика Кейт. Ти си виновникът за смъртта на бедното момиче. Да, тази наивна никаквица си мислеше, че я харесвам, изхили се зловещо Бенет. Аз се интересувах единствено от онова място между краката й. След това глупачката му взе, че забременя и ми развали цялото удоволствие, заоплаква се той. Всъщност тя си получи заслуженото. Никой не може да докаже, че аз съм виновен за смъртта й, пък и това не е истина, тя ме помоли да й помогна да се отърве от копелето си и аз го направих. Кой би могъл да знае, че всичко ще свърши така? На всичкото отгоре започнах разни приказки и не можах да си намеря работа, затова се наложи да хвана гората. Но май е по-лесно да откраднеш това, от което имаш нужда, вместо да се мъчиш да го изкараш с работа. Какво?
Какво възнамеряваш да правиш с мен? Попита Кейт, като в същото време трескаво обмисляше различни варианти на бягство. В края на краищата осъзна, че е невъзможно да се измъкне от него, поне докато пушката му бе насочена към гърдите й. Ще те използвам както Бог се е разпоредил, доволно отвърна Бенет. Вече ти казах, че от толкова време не съм спал с жена, че сигурно първият път няма да продължи повече от няколко минути. Но след това можеш да очакваш да те използвам често и продължително. Лягай бързо. Робин ще те убие. Няма да успее да ме намери. И без това се канех да тръгна към планината. Казват, че там имало толкова много злато, че можеш направо да го намериш на пътя. Златото принадлежи на правителството. Ами, принадлежи на този, който го намери. Но стига приказки. Сама ли ще легнеш, или ще се наложи с удар да те стоваря на земята? Аз съм бременна, съобщи му Кейт, като се надяваше, че по този начин ще успее да го умилостиви. Но не успя. Коремът ти не е много издут, така че няма да ми пречи. Правих го с Ани Партън, докато беше бременна, и не усещах никаква разлика. Кейт осъзна, че каквото и да каже, няма да успее да се отърве от този мъж. Той бе твърдо решил да я изнасили най-брутално, но и тя бе не по-малко твърда в решението си да не му позволи да я докосне. Затова направи единственото нещо, което й даваше надежда да се измъкне. Обърна се и побягна, като вярваше, че той няма да стреля по нея. Ако Бенет я искаше жива, а той бе казал точно това, едва ли щеше да използва оръжието си. Сигурно ще започне да я преследва и тогава може би тя ще успее да се шмугне някъде в гората и да се измъкне от него. Само след миг Бенет бе съвсем близо до нея, чуваше го как чупи изсъхналите клони на храстите и се смее на нещастния й опит за избяга. Той знаеше, че може да я настигне всеки момент, но му доставяше удоволствие да създава у нея фалшива надежда, че ще успее да се измъкне. Най-накрая тази игра на преследване го умори и с няколко бързи крачки се изравни с нея. Сграбчи я за косата и я принуди да спре. Тази игра ми омръзна, госпожо, измърмори той и я блъсна на земята. Стоеше надвесен над нея и се усмихваше, сякаш ужасът, изписан на лицето й, му доставяше върховно удоволствие. Кейт затвори очи, за да не го гледа, и всеки момент очакваше да я нападне като диво животно. Цялото й тяло се бе вцепенило от ужас, когато най-внезапно чу лек звънтящ звук над себе си. Отвори очи и видя как Бенет се смъква безпомощно на колене, лицето му пребледнява, а очите му се изпълват с изумление, преди да се затворят. После забеляза и бумеранга, който лежеше в краката му. Това бе едно странно оръжие, използвано от аборигените за защита и за убиване на дивеч. То бе доста ефективно и обикновено поразяваше съвсем точно целта. Като се огледа наоколо, Кейт с изненада видя как цяла дозина аборигени излизат от прикритията си зад дървета и храсти. Те я гледаха мълчаливо, докато тя се чудеше дали някой от тях знае английски и дали възнамеряват да й причинят някакво зло. Беше чувала, че повечето от аборигените са приятелски настроени към белите хора, макар че се страхуват от тях и ги наричат бели духове. Дали тези аборигени бяха от племето на Кулонг? Като се изправи от земята, Кейт смело застана с лице към тях. Аз съм приятел на Кулонг, извика високо тя. Тишина. Аз съм приятел. Те няма да ти направят нищо лошо. Кейт изви рязко глава и видя Кулонг, който се измъкна с мъка от гората, подпрян на рамото на един абориген от неговото племе. Кулонг, слава богу, ти си жив. Аз се страхувах. Бял дух не успя убие Кулонг. Приятели на Кулонг чули шум от пушка и дошли помогнат. Хайде, жена на Робин, ние съвсем близко до село. Тя не се нуждаеше от следваща покана и бързо тръгна напред заедно с аборигените. След около час стигнаха до селото, което се състоеше от дозина къщи от трави и клони. Аборигените живееха в малки села и понякога прекарваха целия си живот, без да се срещнат с човек от друго племе. Те отглеждаха животни или се занимаваха с лов, но така и не бяха освоили изкуството да отглеждат различни култури. Притежаваха вродена интелигентност и невероятни умения като следотърсачи и ловци, като използваха едни от най-примитивните и в същото време гениални оръжия, които човек познаваше. Забележителни бяха и познанията им за земята и живите същества, които я населяваха. Кейт бе веднага отведена в една от колибите. Трябваше да се наведе надолу, за да успее да влезе, а вътре беше толкова тъмно, че й бе необходимо доста време, докато очите й привикнат.
Едва тогава забеляза фигурата на жена, приведена надлежащ човек в дъното на колибата. Тя се приближи неуверено към жената и точно в този момент Колонг също бе донесен в колибата от хората от племето. Раната в рамото му силно кървеше и той явно все повече и повече губеше сили. Жената, която се грижеше за големия Джон, се обърна, видя Колонг и нададе тревожен вик. После се хвърли веднага към него и заоглежда раната му, без да обръща внимание на Кейт, която се опитваше да ги заобиколи, за да се приближи до мястото, където лежеше големия Джон. Кейт се досети, че жената сигурно е сестрата на Колонг, Мантуа. Те си говореха нещо тихичко, докато тя оглеждаше раната му. Без да се бави нито секунда, Мантуа се подготви за измъкне куршума от рамото на брат си. Докато го правеше, от устата му не се чу нито звук. Стоически издържа и болката, когато тя започна да измъква куршума. Кейт извърна глава и се опита да разговаря с големия Джон. Големи Джон, това съм аз, Кейт. Той отвори очи. Те бяха някак си хлътнали навътре и леко кръвясали. Под завивката от кожа на кенгуру тялото му бе напълно неподвижно, доста по-отслабнало и изтощено, макар че ръстът му си оставаше внушителен, особено на фона на ниските, набити аборигени. Къде е Робин, господарке? Попита големия Джон. В Сидни, не можеш ли да ми кажеш за какво ти е? Ти си изминала всичкия този път, за да ме попиташ, изумено възкликна той. Да, потвърди Кейт. Мисля, че го заслужаваш след всичко, което направи за мен. Как се чувстваш? Надявам се, че Робин знае каква смела жена си е намерил. Що се отнася до това как се чувствам, имал съм и по-добри дни. Ще се оправиш, големи Джон, уверено каза Кейт. Ти си достатъчно силен, за да се справиш с едно ухапване от змия. А какво искаше да кажеш на Робин? За Серинае. Исках да му кажа за нещо, което видях от затвора Батърст, където ме държаха. Чух, че пазачите там говореха за Серина. Единият каза, че тя очаква дете от Робин, нали знаеш колко бързо се разнасят клюките в един малък град като Батърст, но аз не го повярвах. Мисля, че трябва да знае нещо, което видях с очите си. Затова бях тръгнал към Парамата, но точно тогава ме ухапа змията. 20-та глава. Докато Кейт вървеше към селото на Колонг, Робин имаше труден разговор с губернатора Маккери. Лицето му беше напрегнато, а думите му – доста разпалени. Настоявам да преразгледате присъдата на големия Джон, губернаторе. Дълбоко съм убеден, че този човек вече не представлява никаква заплаха за обществото. Той има нужда от шанс, за да докаже какво може. Знам, че избяга от въглищните мини в Нюкасъл, но кой не би го направил, ако има такава възможност? Прекара доста време в гората и крадеше, за да се изхранва, но много от действията му по това време доказват, че той не е обикновен бандит. Губернаторът Маккери поглади замислено брадата си. Може би е вярно това, което казваш, но все пак той е извършил убийство. Разказах ви за обстоятелствата, не се предаваше Робин. Освен това се е измъкнал от четиримата си пазачи и е избягал в гората, когато са го водили в Сидни, добави Маккери. Да, призна Робин, но не е наранил нито един от тях. Ако беше жесток убиец, не би правил усилия да съхрани живота им. Добре де, ако му предоставя статут на преждевременно освободен, ти би ли могъл да го откриеш? Този човек доста дълго е живял в гората и майсторски избягва контактите с хората. Ще го намеря, обеща Робин. Той обикновено научава какво става в близките градове. Така че със сигурност ще разбере, че е получил право на преждевременно освобождаване. И си абсолютно сигурен, че няма да извърши никакво престъпление след помилването, отново попита Маккери. Готов съм да заложа живота си, че ще бъде точно така. Маккери бе известен с либерализма си по отношение на затворниците и на освободените вече престъпници, затова тъй наречените чисти мери на упорито настояваха той да бъде отзован. Маккери смяташе, че след като един затворник е получил свободата си, той трябва да получи същите права, както всеки друг жител в колонията. Предишното му лошо поведение трябва да бъде забравено и простено. Затова и бе склонен да се довери на бивши затворници, които действително се бяха поправили. Тъй като лично се застъпваш за големия Джон, ще подпиша документа за преждевременното му освобождаване, но при едно условие, ти ще го приемеш в Батърст и ще му дадеш работа там. Така ще съм сигурен, че ще има кой да го наблюдава.
В никакъв случай не искам да му се разрешава да идва в по-населените градове като Парамата и Сидни. Зарадван, Робин кимна с глава. Добре, съгласен съм. И още нещо. Към присъдата му ще се прибавят още 7 години, докато той покаже наистина, че заслужава намаление на присъдата или пълно помилване. Сигурен съм, че големия Джон ще се съгласи с тези условия. Тогава смятам въпроса за уреден. Другата ти молба за още един магистрат Батърст е напълно основателна. Има няколко подходящи хора за това. Ще избера един от тях и в най-близко време ще го изпратя в Батърст. Силно се надявам, че ще се спрете отново на бивш затворник, каза Робин. Между тях има много подходящи хора, а повечето биха приели предложението. Но има и много, които остро ще се противопоставят на назначаването на бивш затворник на отговорен пост. Все пак докато аз съм губернатор на Нью Саут Уейлс, ще продължа да се боря за равенство между всички хора тук. Благодаря ви, губернаторе, сърдечно отвърна Робин и стана да си тръгва. Остани да преспиш тук, Робин, покани го МакКери. Може би по-късно ще ми разкажеш как кървят работите в Батърст. Бих се радвал, губернаторе, но се налага да тръгна рано утре сутринта. Жена ми очаква първото ни дете и не бих искал да я оставям сама. Моите поздравления, щастливо се усмихна МакКери. Сега разбирам защо не искаш да останеш в Сидни нито миг повече от необходимото. Робин си тръгна малко след това. Вечерта все пак успя да поговори с МакКери, но побърза да си легне рано. Щом се развидели на следващата сутрин, той беше вече на път за Парамата. Кейт бе изумена, когато чу големия Джон да споменава името на Серина и да разказва какво знае за нея. Тя се наведе по-близко към него, защото гласът му стана слаб и думите едва се чуваха. Какво точно знаеш за Серина, големи Джон? Веднага ще го предам на Робин. Робин е достоен мъж. Той никога не би. Внезапно големия Джон се задъха, лицето му стана червено, а очите му хлътнаха навътре. Кейт извика уплашено и Мантуа дойде да види какво се е случило. Нещо става с него. Не му позволявай да умре, моля те, не му позволявай. Някакво вътрешно чувство и подсказваше, че големия Джон има да й казва нещо много важно. Нещо, което би променило целия й живот. Мантуа се зае веднага с големия Джон. Тъй като не говореше английски, тя не отговори на молбите на Кейт. Когато най-накрая вдигна глава, тя каза нещо тихо на Колонг, който лежеше наблизо. После Колонг се обърна към Кейт. Голям човек е в безсъзнание, но не умрял. Голям човек много болен, може умре, но лекарство на Мантуа добро. Лекарство на Мантуа ще вземе отрова от тяло на голям човек. Но за това ще трябва време. Колко време ще остане големия Джон в безсъзнание? Колонг размени няколко думи отново с Мантуа. 2-3 дни. 2-3 дни, извика Кейт, напълно разстроена. Сигурни ли сте, че той ще се оправи? Не сигурни. Само боговете знаят, дали човешки живот трябва да се спаси. Няма да го оставя, каза Кейт и коленичи до постелята му. Кажи на Мантуа, че ще й помагам и ще се грижим заедно за него. Кейт прекара нощта в набързо подготвеното и легло в дъното на колибата. Щом се събуди сутринта, веднага се втурна навън да повръща. Мантуа й хвърли разбиращ поглед и веднага й предложи някаква течност. Кейт я изпи без колебание, тъй като се доверяваше напълно на лечителката. Течността имаше вкус на билки и почти веднага, след като я пое, се почувства много по-добре, така че можеше да заеме мястото си край постелята на големия Джон. Разстоянието от Сидни до Парамата бе около 15 мили и Робин го взе с коня си за няколко часа. Пристигна в имението МакКензи някъде около обяд. С нетърпение очакваше да види Кейт, макар че я бе оставил едва вчера сутринта. Надяваше се, че тя е приела решението му да напусне имението МакКензи и двамата заедно ще заминат за Батърст. Що се отнася до Серина, все още се чудеше какво да прави с нея. Познаваше няколко мъже в Парамата, които с удоволствие биха се оженили за нея, ако не беше бременна. Един или двама, както се надяваше, биха го направили дори и да знаят, че носи детето на друг в утробата си. Но все пак мисълта, че друг човек ще се грижи за детето му, доста го смущаваше. Макар че това дете бе нежелано, то си бе едно невинно човешко същество, което имаше право на нормално съществуване. Робин се чудеше дали да не поговори с Дан Проктър.
Дан искаше да се ожени, а освен това Робин добре го познаваше и беше сигурен, че ще отгледа детето като свое. По дяволите, изруга тихо той, как можа да забърка тази ужасна каша? Възможно ли е да се е любил с една жена и въобще да не си спомня за това? И преди се беше напивал, но винаги си спомняше какво е казал или направил. В момента, в който влезе в къщата, Робин усети, че нещо не е наред. Кейт? Първата му мисъл бе, че нещо се е случило с нея. Тя не се чувстваше добре, когато тръгна сутринта. Дали не е изгубила детето? Кейт, извика той и ехото отекна зловещо в празната къща. Кейт, къде си? Моти стича от кухнята с уплашени очи, но когато го видя, на лицето й се изписа облегчение. Благодаря на Бога, че се върна. Какво има, Мот? Къде е Кейт? Случило ли се е нещо с нея? Кейт е добре, поне беше добре последния път, когато я видях. Тя не е тук, Робин. Излезе вчера с този цветнокош. Какъв цветнокош? Направо изкрещя Робин, обзет от пълна паника. Кейт го нарече Колонг. По дяволите! Какво искаше Колонг от нея? Той не искаше нея. Търсеше теб. Кейт тръгна с него, защото тебе те нямаше. Колонг май е намерил големия Джон в гората смъртно ранен и го е отнесъл в селото си. Големия Джон е искал да те види и Колонг бе дошъл да те вземе. Как може Кейт да тръгва с Колонг в това положение, ядоса се Робин. В това положение, повтори Мот. Да не би. Да не би Кейт да е бременна? Робин мълчаливо кимна с глава. Господи, ако знаех, щях да се опитам по-упорито да я спра. Ти нямаш никаква вина, Мот. Аз ще я намеря. Приготви ми нещо за изпът, ще тръгна веднага, щом се преоблека. Ще трябва да вървя пеша, така ще е по-лесно, отколкото да се опитвам да яздя в тези гастелаци. Знаеш ли как да намериш селото на Колонг? Знам. В миналото съм ходил доста пъти там. След час Робин напусна имението Маккензи и се отправи с бърза крачка към гората. Успя да се добере до селото без затруднения преди да се бе стъмнило и веднага го заведоха в колибата, където Кейт се грижеше за големия Джон. Гигантът все още бе в безсъзнание. Робин влетя вътре разгневен. По дяволите, Кейт, ти наистина си полудяла, след като си тръгнала из гората в твоето положение. Не знам какво бих направил, ако се беше случило нещо с нашето дете. Сърцето на Кейт трепна от радост, когато видя Робин на входа на колибата. Робин, не те очаквах толкова скоро. Мислех, че ще останеш в Сидни няколко дни. Вчера разговарях с губернатора Маккер и още тази сутрин тръгнах обратно, обясни и той, все още ядосан от безразсъдната й постъпка. Какво се е случило с големия Джон? Ухапан е от отровна змия, каза тя. Беше в съзнание, когато пристигнах, но както говорихме изпадна в несвяст. Все още не си ми обяснила защо си дошла тук, след като знаеш колко е опасно това за нашето дете. Колонг ми каза, че големия Джон може да умре и много иска да те види. Тъй като теб те нямаше, реших да дойда аз. Както виждаш, добре съм. Кейт не посмя да му каже за Джил Бенет, реши да го направи по-късно, когато малко се поуспокои. Каза ли ти големия Джон за какво иска да ме види? Не съвсем. Спомена само, че било свързано с Серина. Серина. Какво би могъл да знае той за нея? Аз. Не знам. Припадна, преди да успее да ми обясни за какво точно става дума. Не съм се отдаляла от него през цялото време, но той не отрони нито дума повече. Спомена, че било много важно. Явно е чул клюката за бременността на Серина и както ми се стори, той е открил нещо, което според него би трябвало да знаеш и ти. Робин прокара дългите си пръсти през косата си. Странна работа, каза той замислено. Какво би могъл да знае? Нямам представа. Излишно е да гадаем, трябва просто да изчакаме големия Джон да дойде на себе си. Но при всички случаи теб веднага ще те пратя обратно в къщи. Какво? И ще оставиш големия Джон, преди да си разбрал какво иска да ти каже. Но той може да остане в безсъзнание дни наред. Не бива да стоиш в тази мизерна колиба. След като те отведа в имението Маккензи, ще се върна обратно и ще изчакам, докато големия Джон е в състояние да говори. Аз не. Въобще не се опитвай да спориш с мен, Кейт, твърдо каза Робин. Ще те отведа в къщи и толкос. Веднага ще разговарям с Колонг по този въпрос. Ще прекараме тук нощта и утре сутринта ще тръгнем. Той напусна колибата преди тя да успее да протестира за арогантното му държание.
Единственото нещо, което правеше напоследък, бе да й диктува какво да прави, като очакваше, че тя само безропотно ще му се подчинява. Чудеше се дали възнамерява да постъпва така и в бъдеще. Ако е така, имаше намерение да го сложи на мястото му още при първа възможност. Малко по-късно Мантуа приготви вкусна вечеря от печено месо и зеленчуци и Кейт си хапна с удоволствие. Тъй като Робин не се върна в колибата, тя си легна на приготвеното от миналата нощ легло и заспа. Робин дойде малко по-късно и отиде първо да погледне големия Джон. Той беше все още в безсъзнание. После легна до Кейт, прегърна я и я притисна силно до себе си. Бе просто обезумял от ужас, когато Колонг му разказа какво се бе случило в гората. Тук непрекъснато съществуваше опасност от бандитско нападение, така че Кейт трябваше повече да мисли, преди да предприема такива пътувания. Ами ако я беше загубил? Или пък този долен бандит я бе изнасилил и бе изгубила детето в резултат на това? При тази мисъл тялото му цялото потрепери и той притисна Кейт по-близо до себе си. Не можеше да помисли дори, че е възможно да живее без нея. Тя инстинктивно отговори на прегръдката му като се сви по-близо до него. Макар и на сън, усещането на силното му тяло до себе си пораждаше спокойствие и сигурност у нея, нещо, което така силно и бе липсвало през дългите седмици, когато бяха разделени. Робин се усмихна на спонтанната й реакция. «О, Кейт», пошепна нежно в ухото й, «ти така упорито се опитваш да ме мразиш. Кога най-накрая ще разбереш, че това, което изпитваш към мен, е нещо много по-силно от омраза?» Кейт промърмори нещо съвсем неразбрано, но не се събуди. Робин мълчаливо благодари на Бога, че тя е жива и здрава, притисната в прегръдката му, и почти веднага заспа. Толкова дълъг и изморителен бе този ден, в който още от ранни зори бе тръгнал от Сидни. На следващата сутрин настоя да се върнат в имението Маккензи, без да обръща внимание на протестите на Кейт. Тръгнаха веднага след закуска. Робин хвърли един последен поглед към почти безжизненото тяло на големия Джон и обеща на Колонг, че ще се върне на следващия ден. Пътят обратно не бе чак толкова труден, мислеше си Кейт, като вървеше близо до Робин, който съзнателно се движеше съвсем бавно, за да спести излишните усилия на бременната си жена. Често спираха да почиват, първия път се установиха край бълбукащ поток, където се освежиха и пийнаха вода, а втория път отдъхнаха в сянката на огромен евкалипт. Точно по време на една от почивките Робин разпита Кейт за бандита. «Колонг ми каза, че някакъв бандит е стрелял по него и го е ранил, докато сте пътували за селото му. Искаш ли да ми разкажеш за това?» Бих предпочела Колонг въобще да не го бе споменавал, с нежелание започна тя. «Беше. Не беше нищо особено. Нищо. Нима искаш да кажеш, че един опит да бъдеш изнасилена от бандит за теб е нищо? Ако нямаш желание да се грижиш за собствената си безопасност, би трябвало да помислиш поне за нашето дете». Силен гняв обзе Кейт и бузите и в миг се зачервиха. Да не би Робин да се въобразява, че тя нарочно е поставила в опасност живота на детето им? Може и да не харесва съпруга си, но това не означава, че изпитва същите чувства и към бебето, което очаква. «Не съм мислила, че може да ми се случи нещо, след като съм с Колонг. Сега поне знаеш, че човек не може да бъде сигурен в гората, след като в нея е пълно с бандити. Аз познавам този човек», реши се да му каже тя. «Познаваш бандита? Кой беше?» «Джил Беннет. Призна, че наистина той е човекът, отговорен за смъртта на Ани Партън. Той дори се подиграваше с това». Кейт цялата потрепери само като си спомни за срещата си с Беннет. «Колонг обясни ли ти, че приятелите му пристигнаха точно на време?» «Да, каза ми, но от това не ми стана много по-леко. По дяволите, Кейт, този Беннет би могъл дори да те убие. Или да те простреля и да те остави за храна на дивите зверове. Мислех, че случката с Потър те е научила на повече разум. Нима трябва да те вържа с верига за леглото ни, за да съм сигурен, че ще бъдеш в безопасност?» «Няма да посмееш да го направиш», успя да изрече през стиснати зъби Кейт, изпълнена с дълбоко възмущение. «Ще посмея, щом се налага да те защитя. Почина ли си достатъчно, можем ли да тръгваме?» «Ще се справя», отвърна тя, като повдигна гордо брадичката си. Пристигнаха в имението Маккензи късно след обяд. Робин се почуди дали да не се върне обратно в селото на аборигените още същия ден, но после реши да изчака до сутринта.
Искаше му се да се убеди, че Кейт ще се чувства добре след това дълго пътуване. Мод бе много радостна от завръщането и ми веднага отведе Кейт в спалнята, като й обеща топла баня. Лизи не изглеждаше чак толкова очарована от пристигането на Кейт, в погледа й се четеше нещо средно между завист и омраза. След като Кейт и Мод се качиха горе, тя се обърна към Робин и каза: Мод ми съобщи, че жена ти е бременна. Да, отвърна разсеяно Робин, мислите му бяха заети с съвсем различни неща и почти не чуваше какво му говори Лизи. Сигурен ли си, че детето е твое? Мистър Потър бе доста чест гост тук, след като ти замина за Батърст. Робин едва се въздържа да не зашлеви тази никаквица. Имаш прекалено остър език, Лизи. Ако не си гледаш работата, ще ти намеря друго място. И можеш да бъдеш сигурна, че там съвсем няма да ти е толкова леко. Обичам жена си и напълно и вярвам. Можеш да прехвърлиш вниманието си другаде, аз си имам достатъчно неприятности за това, че се опитах да помогна на един човек. За Серина Линч ли говориш, веднага се досети тя. А ти откъде знаеш за Серина? Мълвата се разнася бързо. Тя е ходила в Парамата и е разказала на всеки, който се е съгласил да я слуша, че очаква дете от теб. Вярно ли е? Не е твоя работа. Няма защо да се заслушваш в клюките. Задължението ти е да прислужваш на Кейт и да си затваряш устата. Освен ако не искаш да ти намеря друго място. Не. Не, работата тук ми харесва, убедително каза тя и побърза да се отдалечи, защото усети, че може да си навлече по-голяма беда. И без това вече бе направила една глупост, като се опита да прелъсти Робин, като в резултат си бе спечелила единствено омразата му. Бе достатъчно разумна, за да разбере, че трябва да се оттегли и да опита с някой друг. Щом като искаш да работиш за нас, тогава започни да си приготвяш нещата. Двамата с Кейт заминаваме скоро за Батърст и ще имаме нужда от добри слуги за къщата. Ако работата те задоволява, можеш да дойдеш с нас. В противен случай ще те преместя другаде. Батърст, възкликна очудено Лизи. Да, ще взема и Мод, ако иска да дойде с нас. Къде да отида, попита Мод, която току-що бе влязла в стаята. Двамата с Кейт ще се установим в Батърст. Построил съм голяма къща там и искам да отгледам децата си върху собствената си земя. Ще имаме нужда от готвачка и много бихме искали да дойдеш с нас. Мод явно не се зарадва на новината, погледна го смутено и не знаеше какво да каже. Ако напусне Парамата, това би означавало да напусне и Рой Пенрод. Аз? Не, че не съм ви благодарна, Робин, просто. Тук се сближих с един господин и имам основания да вярвам, че и той ме харесва. Ако си тръгна от тук, може да не го видя никога повече. За Рой Пенрод ли става дума, попита Робин, който бе забелязал, че между двамата има връзка, с която се обясняваха и честите посещения на Рой в имението Маккензи напоследък. Да, той е добър човек, може би аз съвсем не го заслужавам, но аз... Не, Мод, няма защо да се подценяваш. Вярно, направила си грешка в миналото, но нали сега си плащаш за нея? Ти заслужаваш да бъдеш щастлива. Значи няма да имате нищо против, ако не дойда с вас в Батърст? Не, напълно те разбирам. Всъщност, ще поговоря с Рой за теб, преди да заминем. Благодаря ти, Робин, щастливо се усмихна Мод и понечи да си тръгва. Само още едно нещо, Мод. Утре ще се върна в селото на аборигените. Бих искал да се грижиш за Кейт, докато ме няма. Не й разрешавай да излиза от къщата, без да я придружиш. Можеш да разчиташ на мен, Робин. Кейт бе все още в коритото, когато Робин се качи след малко в спалнята. Той остана доста време до вратата, като се наслаждаваше на привлекателните й рамене, на блестящата и дълга коса, която се бе разпиляла извън коритото, и на очарователната извивка на гърдите й, която се виждаше над водата. Колко време ще стоиш там и ще ме зяпаш, попита ядосано тя. А ти какво би искала да направя, подразния той. Бих могъл да те измъкна от водата и да се любя с теб. Господ ми е свидетел, че искам точно това. Но знам, че си уморена и трябва да си починеш. Затова единственото нещо, което ми остава, е да се наслаждавам на това, което ще ми липсва тази нощ. Защо ли след тези думи се искаше направо да скочи от коритото и да потъне в обятията му? Кейт бе наистина смутена от това силно желание, което изпитваше към красивия бивш затворник, за когото бе принудена да се омъжи. Точно сега мисълта да се люби с него изглеждаше прекрасна.
Подай ми хавлията, каза приглушено тя, защото не й се искаше Робин да усети огромното си въздействие върху нея. Той бързо отиде до леглото, където лежеше предварително подготвената от Мод хавлия, взе я и я подаде, застанал на няколко крачки от коритото. Това ли искаш? Да, отлично знаеш, че това. Дай ми я. Заповядай, каза той, без да се помръдва. По дяволите, Робин, защо изпитваш удоволствие да ме измъчваш? Аз ли те измъчвам? Ако наистина го правя, то е защото и ти ме измъчваш дори с самото си присъствие в стаята. Купнея за теб, както не съм купнял за нищо друго в този живот. Кейт се задъха, стана бавно от коритото, излезе от него и посегна за хавлията, като го гледаше право в очите. Той я гледаше замаяно, като погледът му шареше по прекрасното й тяло. Гърдите й бяха станали вече по-големи, но талията й бе все още тънка. Бедрата й се бяха леко закръглили, а коремът й едва подсказваше, че е бременна. Капките се спускаха надолу по тялото и се спираха в окосмената част между краката й. Реакцията на Робин бе точно такава, каквато Кейт очакваше, и дори нещо повече. Погледът й се насочи към издутината между краката му, която ясно се очертаваше под панталоните му, и на устните й се появи лека усмивка. Той все още не си представяше какво означава мъчение, помисли си тя доволно. Ще го възбуди още повече, а после няма да му позволи да се люби с нея. Точно това заслужава, след като се опитва така безцеремонно да й диктува какво да прави. Робин най-накрая успя да излезе от вцепенението и пристъпи напред, като я обви с хавлията. Какво, по дяволите, си мислиш, че правиш, изрече с пресипнал глас. Кейт се обърна към него, махна хавлията и я хвърли настрани и се притисна към него. А ти какво мислиш? Аз смятах, че си уморена. Не си бил прав. Искаш да се любим. А ти не искаш ли? Повече от всичко на света. Тя протегна ръце към гърдите му и започна бавно да разкопчава ризата му. Но той не издържа на прекалено бавното темпо и отхвърли ръцете й. После само след миг хвърли ризата си на пода, последваха я и панталоните му. Когато се наведе към нея, за да я вземе на ръце, тя го спря. Водата е все още топла, защо не се изкъпеш? Ще ти изтрия гърба. Робин я изгледа подозрително, като се чудеше какво ли е намислила. Ни най-малко не вярваше на това, което му каза. И все пак бе така завладян от очарованието й, че не намери сили да й се противопостави. Влезе в коритото и се обърна с гръб към нея, за да го трие, като в същото време с мъка потискаше силната си възбуда. Когато погледна назад, за да види защо Кейт все още се бави и не взема сапуна, който й подаваше, той с изумление разбра, че тя тихичко се бе измъкнала от стаята. Кейт, върни се веднага тук, малка хитрушо. В отговор чу само как една от вратите по коридора се тропна и веднага скочи от коритото, без да обръща внимание на водата, която се разсипа наоколо. Не взе дори и хавлия, излезе от стаята съвсем гол. За радост в коридора нямаше никой. Като опитваше подред вратите, най-накрая попадна на една, която беше заключена и се спря пред нея разгневен. Отвори, Кейт. Ти се оказа прав, Робин, доста съм уморена, чу се отвътре. Имам нужда да си подремна. Отвори или ще счупя проклетата врата. Няма да го направиш. Само опитай. Защо, по дяволите, се държиш така? Вратата бавно се отвори. Кейт бе все още увита в хавлията, не бе успяла да се облече, преди да се измъкне от спалнята. Исках да си отмъстя за опитите ти да ми диктуваш непрекъснато какво да правя, както и за ужасните неща, които ми наговори. Робин бутна вратата, влезе вътре и после я затвори плътно след себе си. Къде са ти дрехите? На същото място, където са и твоите, предполагам. И така, докъде бяхме стигнали, попита Робин, докато протягаше ръка към нея, за да измъкне хавлията. Така е по-добре, поставени сме при равни условия. Точно се приготвях да си полегна. Много добре. И аз ще те последвам. Преди да разбере какво точно става, Кейт се озова върху леглото, а Робин бе отгоре и започна онази луда любов, която я караше да се чувства като в рая. Устните и ръцете му безпогрешно намираха всички най-чувствителни места по тялото и я караха да крещи от наслада. Макар че внимаваше да не й причини някаква болка, Робин използваше всички трикове, които знаеше, за да й достави удоволствие, докато тя накрая започна да моли за почивка. Когато Кейт се опита да се измъкне от тялото му,
приклещило я здраво към леглото, Робин просто промени позицията си и я постави върху себе си. Усетила твърдия му член върху корема си, тя очакваше той веднага да проникне в нея, но Робин съзнателно отлагаше, за да я накара да направи сама първата стъпка. Кейт наистина не можеше повече да чака, повдигна се леко и го пое в себе си. А после, забравила за всичко на този свят, започна да го язди, изпълнена с невъобразимо удоволствие. Робин имаше чувството, че ще се пръсне от щастие, а заедно с него щеше сигурно да избухне и Кейт, с която в момента съставляваха едно цяло. После внезапно телата им се преобърнаха отново, като запазиха единния си ритъм. Никога няма да пресъхне страстното му желание към тази хитруша, за която се бе оженил. Чувствата му напираха с такава сила, че той се оплаши, че няма да може да изчака и Кейт да достигне до екстаз. Но скоро видя, че няма защо да се безпокои. Очите й блестяха, а тялото й се тресеше бурно и само след миг тя бе на върха. Когато след малко се завърна отново на земята, Робин изпита чувство на удовлетвореност и спокойствие. Как си, Кейт? Тишина. Кейт, добре ли си? Не исках това да се случва. Така ли? Аз пък съм готов да се закълна, че искаше точно това, когато така майсторски ме прелъстяваше. Лъжиш се. Единственото нещо, към което се стремях, е да ти отмъстя, задето. Задето. Задето те обичам. Не вярвам, че ме обичаш, щом си могъл да спиш с Серина. Може би щях да успея да ти отговоря, ако си спомнях какво точно се случи през онази нощ. Не е ли вече време да престанем да мислим за това? Трудно ми е да забравя, че друга жена ще има дете от теб, може би точно в същия ден, когато се роди и моето. Нищо не мога да ти обещая, но все пак се надявам, че големия Джон е разбрал нещо. Нима смяташ, че информацията, която ще ти предаде, ще промени нещо? Господи, надявам се да е така. А сега спи, любов моя. Утре тръгвам за селото на аборигените и няма да се върна, докато не чуя какво точно иска да ми каже големия Джон. Все още ли ме мразиш? Аз? Да, излъга тя, като кръстоса пръсти зад гърба си. Робин грейна в топла усмивка. Не знам как бих оживял по време на нощите ни, ако решиш да ме обичаш. 21 глава. Когато Кейт се събуди на следващата сутрин, Робин се приготвяше да тръгва за селото на аборигените. Не знам кога точно ще се върна. Но ако имаме късмет, големия Джон ще се свести до няколко дни и веднага ще се прибера. Ами ако властите го открият, няма ли да го откарат в затвора? Нямаше време да ти разказвам миналата вечер, но губернаторът Мак Кери се съгласи да предостави на големия Джон статут на преждевременно освободен. Ще бъде под наблюдение, докато докаже, че се е променил. Единственото условие на Мак Кери бе аз да взема големия Джон в Батърст и да му дам работа в имението Флетчер. Прекрасно, възкликна Кейт. Робин се облече набързо и се наведе да я целуне за довиждане. Бъди добра и се грижи за себе си, докато ме няма. Целувката му бе сладка и нежна и на Кейти се прииска да получи още. Като въздъхна дълбоко, тя се сви върху неговата част от възглавницата, където още се усещаше до скорошното му присъствие. Защо ли Робин имаше такова поразително въздействие върху нея, не можеше да разбере Кейт. Спомняше си с невероятни подробности всичко, което бяха преживели предната нощ. Не можеше да отрече, че именно тя бе причина за бурната им любов, след като Робин обяви, че възнамерява да я остави да си почине след тежкото пътуване. Да, точно така беше, но не можеше да си го обясни. Необяснима беше тази страст, с която се бе вкопчила в Робин. И колкото и пъти да му обявяваше, че го мрази, той само се усмихваше по този свой особен начин и не отдаваше никакво внимание на думите й. Това много я ядосваше, но как би могла да очаква от него да приема сериозно твърденията й, след като дори тя самата не вярваше в тях. Възможно ли е да мрази Робин, а в същото време така страстно да го желае? Достатъчно добре се познаваше, за да се заблуждава, че би могла да се отдаде така всецяло на първия срещнат. Толкова и се искаше да го обича и щеше да го направи, ако... Ако не беше тази Серина, която носеше дете от Робин в утробата си. Кейт въздъхна безпомощно и се надигна от леглото. Към 10 сутринта в имението пристигна неканен и нежелан посетител. С зачервено лице от силното слънце и задъхана от продължителното ходене, пред вратата застана Серина.
Като имаше предвид деликатното й положение, Кейт не можеше да й откаже да влезе, макар че Серина бе последният човек, с когото би искала да се вижда и да разговаря в момента. «Какво искаш, Серина?» попита Кейт, като не можа да скрие, че е неприятно изненадана от това внезапно посещение. «Първо да пий на чаша вода», нагло заяви Серина, докато премина покрай Кейт и се вмъкна във всекидневната. Отпусна се уморено на един стол и започна да си прави вятър с шапката си. «Така трудно се добрах пеша до тук от имението Пенрод, пък и навън е така горещо, че на човек може да му се стопи мозъкът». «Лизи», извика Кейт, като добре знаеше, че момичето се върти някъде наблизо. «Донеси чаша вода на нашата гостенка». Настъпи потискаща тишина, докато двете жени очакваха водата. Лизи се появи след миг и огледа с очудване Серина, явно изгаряща от любопитство. «Можеш да си тръгваш, Лизи», твърдо я подкани Кейт, когато тя се опита да остане. Разочарованието ясно се изрази на лицето й, но тя не посмя да не се подчини и се запъти към вратата. «Имаш ли вече сили да ми кажеш за какво си дошла?» попита Кейт, след като Серина остави празната чаша на масата. «Не се чувствам добре», оплака се Серина. «Ако знаех колко е горещо навън, никога не бих се опитала да отивам толкова далеч». «А защо все пак се опита? Сигурно имаш основателна причина». «Искам да се видя с Робин», с подчертана твърдост отвърна Серина. «Не съм се виждала с него, откакто насила ме натресе у семейство Пенрод. Нямам ни най-малка представа какво възнамерява да прави с мен и с детето си и съм страшно ядосана, че дори не си дава труда да ми обясни. Ще се разведеш ли с него? Това ще бъде най-доброто решение за всички ни. Защото както знаеш, аз съм единствената жена, която очаква дете от него». Кейт замълча. Явно Серина не знаеше, че тя също е бременна. «Грешиш, Серина. Както се вижда, Робин май наистина си го бива, защото и двете очакваме дете от него». Серина почервеня, после пребледня и накрая се отпусна отчаяно на стола. «Ти. Ти също си бременна? Но това е невъзможно. Кой е бащата?» «Ако не беше в такова положение, щях да те цапардосам здравата», отвърна с възмущение Кейт. «Ние двамата с Робин сме женени. Така че единствено аз мога да имам законно дете от него». Серина бе напълно разнебитена. Нима всичките й планове и усилия бяха напразни? Тя бе така сигурна, абсолютно сигурна, че Кейт ще се разведе с Робин, за да може той да се ожени за нея и да узакони детето й. Смяташе, че Кейт е прекалено стара, за да има деца, докато тя самата бе в силата си и можеше да му роди още много деца. Господи, какво щеше да стане с нея сега? Робин никога не би напуснал Кейт, след като тя носи законния му наследник. Аз не се чувствам никак добре, отчаяно каза Серина. Тя наистина не изглежда никак добре, помисли си Кейт и внезапно изпита жал към тази положена полудете, бореща се така отчаяно, за да спечели мъжа, който не я обичаше. Лицето й все още не бе възстановило цвета си, а очите й шареха стреснато наоколо. «Може би ще трябва да си полегнеш малко», предложи и Кейт. «Да, ще си легна и ще чакам Робин. След като родителите ми починаха, той винаги се е грижил за мен. Аз си нямам никого, освен Робин». Серина бе почти готова да се разплаче и без да иска, Кейт бе обзета от съчувствие към нея, докато й помагаше да се вдигне от стола и да се качи нагоре по стълбите към една от свободните спални. Серина се беше вкопчила в нея като удавник за сламка, търсейки утеха точно от жената, която така силно бе наранила. Внезапно Кейт бе изпълнена с гняв към Робин, който бе виновен за цялата тази ужасна бъркотия. След като настани Серина в леглото, Кейт се върна във всекидневната и започна нервно да се разхожда напред-назад. Тя трескаво се опитваше да намери някакво решение над дилемата. Двамата с Робин бяха вече разговаряли неведнъж по този въпрос, но нищо не можеха да измислят. Единствената им надежда бе, че големия Джон ще им съобщи нещо важно, което да промени нещата, макар че само един Господ знае какво би могло да бъде то. Още не бе време за обяд, когато се появиха нови посетители. Дър и Кейси дойдоха, за да разговарят за продажбата на имението Маккензи. «Робин го няма», обясни им Кейт, като ги покани във всекидневната. «Тази сутрин замина за селото на аборигените». «Защо е отишъл там, след като тук си има толкова работа?» попита Дър. «Получи съобщение, че големия Джон е ужасно болен и за него се грижат колонки сестра му.
Не знам точно защо, но големия Джон иска да разговаря с Робин и той замина за селото веднага, щом се върна от Сидни. Кейт нарочно не им каза за собственото си пътешествие до селото на аборигените. И без това Робин достатъчно я кастри за това и сега не й се искаше да слуша отново същите упреци. Ако Робин ми се беше обадил, можех да отида с него, каза Дър. Толкова ли ти се иска да се отървеш от мен, подразни го Кейси. Много добре знаеш отговора на този въпрос, скъпа, но гората е доста опасно място за сам човек. Може би все пак трябва да го последваш, предложи Кейси, като смъка успя да прикрие усмивката си. След като Дър се бе оженил и бе станал сериозен семейен човек с ангажименти, той се бе лишил от всички приключения и Кейси отлично разбираше, че сега на Дър много му се иска да тръгне след Робин към селото на аборигените, макар че едва ли щеше да си го признае. Наистина ли мислиш, че трябва да го направя, попита Дър, като я изгледа изпитателно. Така добре се познаваха вече, че на Кейси не й бе трудно да прочете мислите му. Това винаги го бе изумявало. Тръгвай, Дър. Аз ще се прибера сама. Само, моля те, бъди внимателен. Дър й хвърли една очарователна усмивка, която можеше да се сравни само с светъл лъч в мрачно време. Какво ли бих правил без теб, извика той, като я издърпа от стола и я целуна така страстно, че Кейт се почувства длъжна да обърне глава. Ах, тези мъже, усмихна се Кейси, след като Дър тръгна. Веднага разбрах, че умира от желание да тръгне след Робин. Имаш ли нещо против, ако поостана да си поговорим, Кейт? Не, ни най-малко, но сигурно би трябвало да знаеш, че вашата гостенка е тук, почива си в една от спалните горе. Серина. Не я видях цялата сутрин и реших, че все още е в леглото. Как е стигнала до тук? Пеша. Затова и си почива сега горе. Честно казано, никак не изглеждаше добре. Ти си добра жена, Кейт, с възхищение каза Кейси. Не съм сигурна, че на твое място бих постъпила по същия начин. Серина е добра артистка, когато реши да разиграва театър, а това е почти през цялото време. Съжалявам, че Робин ви е натресе така, отвърна Кейт. Не мога да не призная, че ми е трудно да бъда любезна с нея, но Робин ни е приятел и Дър дори и не помисли да му откаже, когато той ни помоли да я подслоним, докато е в Парамата. Какво иска тя? Да се разведа с Робин, за да може тя да се омъжи за него и да узакони детето си. Когато и казах, че аз съм бременна, това наистина я шокира. Честно казано, Кейси, направо не си представям какво ще стане с нас и как Робин ще излезе от тази бъркотия. Но ти ще останеш с него, нали? Нетърпеливо попита Кейси. Робин не ми разрешава да се отида. Той твърдо настоява да остана. Той те обича, Кейт. Надявам се, че до сега си успяла да разбереш, че ти си единствената жена в живота му. Иска ми се да го вярвам, Кейси. Знам, че никога не си ме смятала за приятелка, Кейт, и съжалявам за това, но аз наистина ти желая само доброто. Нали вече не мислиш, че Робин все още ме обича? Може би ме е обичал, но това е било много отдавна, а сега ни свързва единствено приятелство и привързаност, които нямат нищо общо с страстта или романтичната връзка. Всички от фамилията Пенрод са привързани по същия начин към Робин. Дър, Бен и Робин са като братя. Робин се отнася с Рой като с собствен баща. Наистина в началото не можах да се ориентирам, призна Кейт, но сега вече със сигурност знам, че между вашето семейство и Робин съществуват специални отношения. Съжалявам, че отхвърлих приятелството ти, а още повече съжалявам, че погрешно приех дружбата ви за някаква интимна връзка. Но, подканя Кейси. Чувствам, че има още нещо, което би искала да кажеш. Нещо, което те тормози вече доста време. Просто не мога да не мисля за това, Кейси. Има толкова въпроси, свързани с отношенията между теб, Дър и братовчетката ми Мърси, на които не знам отговора. Може би наистина трябва да ти обясня. Ти сигурно въобще не си познавала Мърси, тя е напуснала Англия, когато е била съвсем млада. Беше упорита, разглезена и доста суетна. Искаше да притежава Дър и може би щеше да успее, ако не се бях появила аз. Но Мърси наистина го е имала. Нали той се е оженил първо за нея? Обвинението, което звучеше в думите на Кейт, ясно свидетелстваше за привързаността и към семейната чест. Тя явно бе доста ядосана от несправедливостта по отношение на своята роднина.
Няма да ти разказвам всичко с подробности, защото това е доста мъчително за мен, но искам само да знаеш, че Дайър се ожени за Мерси само защото тя обеща, че баща й, който имаше влиятелни приятели в наказателния корпус, ще се застъпи за помилването ми. Той никога не е обичал Мерси. Бях бременна от него още преди сватбата им, но никой не знаеше. Двамата с Дайър щяхме да се женим, но точно тогава бях арестувана и осъдена на 7 години затвор за това, че съм помогнала на избягал затворник. Този същият ли, на когото и Робин е помогнал, попита Кейт. Да, благодарение на Робин един добър човек на име Тимо Мали успя да избяга от страната. Кейт остана доста време мълчалива. Вие с Дайър веднага ли се оженихте, след като Мерси умря? Не. Мерси беше казала на Дайър, че съм умряла, но аз всъщност бях заминала за Англия, тъй като смятах, че Дайър не ме иска вече. Едва след няколко месеца Дайър пристигна в Англия по някаква своя работа и двамата се срещнахме случайно. Някой ден ще ти разкажа всичко с подробности, но мисля, че ти казах достатъчно, за да разбереш. Да, замислено отвърна Кейт. Съжалявам за болката, която Мерси ви е причинила. Предполагам, че не ме мразиш, само защото нося фамилията Маккензи. Едва ли можеш да измислиш нещо, което да е по-далеч от истината. Харесвам те и те уважавам от първия миг, в който се срещнахме. Веднага разбрах, че съвсем не си като братовчетка си Мерси. Но стига за нея. Какво смяташ да правиш с Серина? За мен ли говорите, попита Серина, застанала на вратата с отпочинал вид. Двете глави, едната черна като безлунна нощ, а другата с цвят на пламък се отдръпнаха една от друга и погледнаха към блондинката, която се намеси в разговора им. Защо си излязла, без да ми се обадиш, попита Кейси. Ти да не си ми пазач, троснато отвърна Серина и се настани на близкия стол. Искам да се видя с Робин и няма да мръдна от тук, докато той не се върне. Може би ще се наложи доста да почакаш, предупреди я Кейт. И без това нямам какво да правя, нито пък къде да отида. Така че ще чакам. Кейси и Кейт си размениха разбиращи погледи. Човек просто трябваше да е истински светец, за да може да понася Серина и всичките й капризи. Независимо от положените огромни усилия от двете жени, Серина категорично отказа да напусне имението Маккензи, без да е говорила с Робин. Тъй като не искаше да използва сила, Кейт се примири с ситуацията и учтиво покани Серина да остане. Скоро след това Кейси си тръгна сама. Кейт бе много учудена от реакцията на Лизи, когато разбра, че Серина ще остане като гост в имението Маккензи. Момичето страшно се ядоса, съвсем внезапно премина категорично на страната на Кейт и стана нейн страстен защитник. Може би вестта, че Кейт очаква дете от Робин бе причината за тази промяна. Защо разрешаваш на тази жена да остава в къщата ти, гневно каза Лизи, когато Кейт отиде в кухнята, за да провери как върви подготовката на вечерята. Тя е такава интригантка, че няма да се спре пред нищо, за да получи Робин. Нима ти е безразлично, че е спала с съпруга ти? Лизи, извика ядосано Мот, притеснена от изблика й, дръж си езика зад зъбите. Щом толкова искаш да знаеш, Лизи, започна замислено Кейт, ще ти кажа. Съжалявам я. Тя е млада, загубила и двамата си родители в трагичен инцидент и се е вкопчила в Робин, защото просто е търсила опора в някого. Разбирам я и дори и съчувствам, макар че ми е трудно да й простя. Но все пак не мислиш да й разрешаваш да живее заедно с теб и Робин, нали? Не, разбира се. Доколкото знам, Робин възнамерява да й намери добър съпруг, което би било най-доброто разрешение на въпроса. Но да не говорим повече за това. Стига ни и това, че трябва да търпим Серина около себе си и да я гледаме как. Но няма значение, не искам повече да говоря за нея. Бих предпочела да се нахраня горе в стаята си тази вечер, погрижете се и за Серина. На Кейти бе трудно да заспи тази вечер. Присъствието на Серина в къщата събуди у нея всичките ужасни спомени за това, как ги бе заварила двамата с Робин в леглото. Макар че Робин не си спомняше да се е любил с нея, доказателството бе в нея, така да се каже. Животът на Кейт би бил много по-лесен, ако само можеше да забрави за детето, което очакваше Серина, и да я остави тя самата да се тревожи за бъдещето на собственото си дете. Странно наистина, мислеше си Кейт, докато очите й натежаваха вече за сън, може би любовта е единственото чувство, за което няма ограничения. Дайър стигна до селото на аборигените само няколко часа, след като напусна имението Маккензи.
Робин доста се очуди, като го видя, и в същото време страшно му се зарадва, защото в този момент наистина имаше нужда от добър приятел до себе си. Двамата си поговориха тихичко, докато вечеряха. Големият Джон бе вече започнал да проявява признаци на съзнание, но все още не можеше да разпознае Робин. Кейт е добре, каза най-напред Дър, преди още Робин да успее да го попита. Кейт си остана при нея. Като разбрах, че си тук, реших да дойда при теб. Какво се е случило с големия Джон? Робин му разказа за събитията, предхождащи ухапването на великана, а също и за разговора си с губернатора Маккер и обещанието му да предостави на големия Джон статут на преждевременно освободен. Как си обясняваш това негово силно желание да се срещне с теб? Разбрах, че е свързано с Серина, но нямам ни най-малка представа за какво точно става дума. Мантуа ме увери, че той ще се поправи скоро, дори предрича, че още утре ще бъде в състояние да говори. Толкова се надявам, че той ще успее да хвърли някаква светлина върху тази наша заплетена история. Честно казано, не мога да издържам повече. Просто се чудя как да оправя тази каша. Единственото нещо, в което съм сигурен е, че не искам да загубя Кейт. Толкова много я обичам, че животът би изгубил всякакъв смисъл без нея. Те си легнаха в колибата, а на сутринта се разбудиха от несвързаните думи на големия Джон. Робин веднага скочи, коленичи пред гиганта, като се мъчеше да разбере какво точно се опитва да каже. Големи Джон, аз съм, Робин. Дойдох при теб, приятел, какво искаш да ми кажеш? Големия Джон с мъка повдигна клепачите си. Очите му проблеснаха, докато се мъчеше да разпознае Робин. Последваха няколко минути на мъчително очакване. Но най-накрая чудото стана. Робин, ти ли си, приятел? Да, големи Джон, аз съм. Дър също е тук. Аз сънувах, че твоята жена е при мен. Тя наистина е била тук, приятел, но аз я отведох вкъщи. Ти беше в безсъзнание няколко дни. Ще умра ли? Ти си прекалено голям и доста твърд, за да умреш от една змия, усмихна се Робин. Мантуа е почистила тялото ти от отровата и ме увери, че ще се оправиш. Подобно ухапване със сигурност би убило един по-дребен човек, но не и теб. Имам и още една чудесна вест, която бих искал да ти съобщя. Убедих губернатора Маккери да ти даде статут на преждевременно освободен. Ще можеш да дойдеш с мен в Батърст и там ще работиш в фермата ми. Ще те назнача за управител. Доволен ли си? В началото големия Джон имаше доста смутен вид, но после постепенно всичко се подреди в объркания му мозък. Когато в края на краищата осъзна какво точно му казва Робин, лицето му грейна от широка усмивка. Трудно бе човек да го нарече грозен, но не можеше да се каже, че е красив. Имаше приятни черти, а размерите му бяха доста респектиращи. Наистина ли, приятел? Толкова време живях, криейки се из горите, че вече се страхувах, че ще умра някъде там и никой няма да разбере за това, нито да пожали за мен. Ще работя здравата, приятел, ще видиш. Няма да съжаляваш, че си се застъпил за мен. Ако мога с нещо да ти се отплатя. Той внезапно млъкна и на лицето му се появи странно изражение. Какво има? Попита го Робин. Спомних си защо исках да се срещна с теб. Исках да ти кажа нещо за Серина. Чух, че един от полицаите разправяше, че тя очаквала дете от теб. Вярно ли е, приятел? Това твърди самата Серина и нямам особени основания да не й вярвам, призна с нежелание Робин. Дори не си спомням да съм спал с нея, но сигурно съм го направил, защото тя забременя наскоро след това. Това ли е всичко, което имаше да ми кажеш? Че си чул някой да говори за бременността й? Не, има и друго. По дяволите, защо ми е така объркано в главата? Почини си, приятел, ще ми разкажеш по-късно, посъветва го Робин, защото ясно съзнаваше, че човекът все още не се е възстановил след ужасната болест. Не, важно е. Исках ти да знаеш. Да знаеш. Да знае какво, опита се да му подскаже Дър, обхванат от нетърпение. Просто се чудеше как може Робин да проявява такова спокойствие. О, да, сега си спомням. Затворът в Батърст, където ме държаха, се намира точно срещу пазара. Да, потвърди Робин, като се чудеше какво общо би могло да има това с Серина. Дали пък големия Джон не бе все още под въздействието на болестта. След като жена ти си замина, виждах Серина да влиза в един от магазините почти всеки ден. В началото въобще не се усъмних.
Повечето от жените ходят на пазар всеки ден, обяви Робин и надеждата започна да го напуска. Просто бе очаквал да се случи някакво чудо, но явно това бе невъзможно. Да, прав си, но когато Серина влезеше в магазина на Сайлас Дот, той поставяше на вратата табелка с надпис «Затворено» и двамата оставаха вътре около час, понякога и повече. Освен това нито веднъж не видях Серина да излиза през главния вход. Така че тя със сигурност се е измъквала през някаква задна врата, която не гледа към улицата. Не разбирам. Господи, Робин, как може да си толкова загубен, извика радостно Дър. Човекът се опитва да ти каже, че Серина си е имала любовник. Често се е отбивала при Сайлас Дот, а в същото време съзнателно се е опитвала да те заблуди, че ти си единственият мъж, с когото е спала. Така че най-вероятно детето, което носи, е на Дот. Сега единственото нещо, което трябва да направиш, е да накараш този мъж да си признае, че е спал с нея. Сигурен ли си в това, което ми каза, големи Джон? Абсолютно сигурен. Робин просто не можеше да повярва, че всичко ще може да се реши по такъв лесен начин. Да, отвърна гигантът с такава увереност, че Робин не остана и капка съмнение. Точно за това идвах при теб, за да ти разкажа тази история, но в гората ме ухапа змия. Мислех, че би трябвало да разбереш, че не си единственият мъж, спал с Серина. Сега вече съм абсолютно сигурен, че въобще не съм спал с нея, замислено каза Робин. Още от самото начало се съмнявах, че е така, но след като Серина забременя и не можех да обвиня никой друг за това, реших, че все пак съм го направил в пияно състояние и за това нищо не си спомням. Не можех дори да предположа, че тази никаквица ще посмее да ме излъже. Изпитвах съжаление към нея за това, че остана сама, без родители, и се чувствах отговорен за нея. Отнасях се към нея като към собствена сестра, докато живееше при мен. И какво ще правиш сега, попита Дър като си спомни, че и Мърси за малко не го раздели завинаги от Кейси. Никак не искаше същото да се случи и с Робин. Ще отида в Батърст, за да науча истината, твърдо отвърна Робин. Мога да дойда с теб, предложи Дър. Не, по-скоро бих те помолил да се върнеш в имението Маккензи и да кажеш на Кейт къде съм отишъл, не бих искал да се тревожи за мен. Да й съобщя ли и това, което ти разказа големия Джон? Робин помисли малко, след което отвърна. Не, защо да й създавам фалшиви надежди, а след това да я разочаровам, ако нещата не се развият така, както очакваме. Ще й обясня всичко, когато се върна. Кажи й само, че отивам за няколко дни в Батърст, за да свърша нещо за големия Джон. Кажи й също така. Кажи й, че я обичам. А пеша ли смяташ да стигнеш до Батърст? Не, но не се бях замислил за това. Ако тръгна пеша, това ще ми отнеме много време. Отиди до имението на баща ми, той е по-близко. Той ще ти даде една кобила. Но наистина ли си сигурен, че не би искал да се видиш с Кейт най-напред? Искам го, но просто нямам кураж да го направя. Не бих могъл да понеса разочарованието и от това, че съм се върнал без някаква добра вест. По-добре да взема една кобила от баща ти и да тръгна веднага за Батърст. Ами големия Джон. Бих могъл да тръгна с Робин, предложи големия Джон. Все още си прекалено слаб за подобно пътуване, възрази Робин. Остани и си почини хубаво, а аз ще мина да те взема с себе си, когато се връщам от Батърст. Макар и без желание, гигантът все пак се съгласи. След тази тежка болест сигурно щяха да му трябват поне няколко дни, за да се възстанови напълно. Дър и Робин се разделиха наскоро след като напуснаха селището на аборигените. Дър се насочи най-напред към имението Маккензи, за да разкаже на Кейт за плановете на съпруга й, а после щеше да се прибере вкъщи при Кейси, докато Робин се отправи бързо по посока на имението Пенрод, за да вземе кони провизии от Рой. До вечерта беше вече в подножието на Сините планини, а 4 дни по-късно достигна до Батърст. Бен Пенрод, който все още живееше в къщата му, излезе радостно да го посрещне, щом го видя да влиза в двора. Пристигна по-рано, отколкото очаквах, каза Бен, като се огледа след него, за да види дали не го следва я Кейт, я Серина. Като разбра, че и двете жени ги няма, той го погледна въпросително. Сам съм, каза в отговор Робин. Какво се оказа, лъжи ли те Серина за бебето? Не, бременността й бе потвърдена. Лично Дан Проктър я прегледа. Подяволите, изругая досен Бен. Ама че скапан късмет. И какво ще правиш сега?
Преди всичко ще трябва да открия кой всъщност е бащата. Какво? Аз пък си мислех. Аз също. После Робин му разказа за странните неща, които бе научил от големия Джон. Сайлас Дот. Ето го значи обяснението за поведението му през последните дни. За какво говориш? Не е минал и ден, през който Сайлас да не ме е попитал кога ще се върнеш и дали Серина ще си дойде заедно с теб. Мислех си, че става дума за някаква несподелена любов, тъй като не съм предполагал, че Серина ще се свърже с човек като Сайлас, макар че като си помисля, той не е никак лош. Просто обикновен човек, който не привлича особено вниманието на другите, гледа си работата и не говори много. Забелязах, че не си пести силите, работи здраво и сигурно ще си извоюва добро положение в Батърст. Търговията му процъфтява, което показва, че е кадърен. Ти май доста добре си го опознал, учудено отбеляза Робин. Да, усмихна се Бен, вече от доста време съм в Батърст и се ориентирам добре в обстановката. Малко неща могат да избегнат от вниманието ми. Дър смята, че по природа съм надарен за изследване на дълбочината на нещата, но в същото време според него съм прекалено деспотичен, което само ми вреди. Щом Дър го казва, сигурно е вярно, засмя се Робин. Предполагам, че вижда от теб точно същите качества, които самият той притежава, затова и те предупреждава да се промениш, за да не страдаш в живота. Но честно казано, ако всичко това, което ми разказа, се окаже вярно, имам чувството, че най-накрая ще видя светлина в края на тунела. Така ми се иска да разчистя цялата тази бъркотия и двамата с Кейт да продължим спокойно живота си. Не бих искал да имам други деца, освен тези, които Кейт ще ми роди. Какво възнамеряваш да правиш? Ще отида и ще разговарям с Дод веднага, щом се поосвежа и хапна нещо. Той е единственият човек, който би могъл да хвърли светлина в тази забъркана история. След 2 часа Робин влезе в магазина на Сайлас. Той обслужваше в момента някакъв клиент и Робин започна да се разхожда нервно наоколо, докато Дод свърши с клиента и той си тръгне. Щом го видя в магазина си, Дод целият светна от радост и на Робин му бе трудно да разбере причината за тази реакция. Добре дошли, мистер Флетчер, поздрави Сайлас. Добре ли вървят работите ви в Сидни и Парамата? Надявам се, че сте доволен от обиколката. Да. В Батърст скоро ще пристигне още един магистрат, освен това и жена ми скоро ще пристигне тук за постоянно, отвърна Робин, като внимателно наблюдаваше реакцията на Дод. Отговорът му беше точно такъв, какъвто се надяваше да получи. Прекрасно. Имам предвид това, че съпругата ви ще дойде да живее при вас. А какво стана с Серина Линч? Тя върна ли се заедно с вас? Продължи радостно той, като не успяваше да скрие колко е щастлив от новината, която Робин му съобщи. След като пристигне съпругата на Флетчер, Сайлас се надяваше, че Серина ще погледне по-благосклонно към него и ще се поднови. Приятелството им. Не, тя за сега остана в Парамата при едни приятели. Усмивката на Дот в миг угасна и лицето му посърна. Изглеждаше толкова нещастен, че на Робин му стана жал за него. Вече ни най-малко не се съмняваше, че е имало интимна връзка между Серина и търговеца. Достатъчно беше само Дот да признае това и неговите проблеми щяха да изчезнат. Можеше веднага да се върне при Кейт, за да й съобщи добрата новина. Както ми си струва, ти май харесваш Серина, започна внимателно Робин. Дот целият се изчерви и започна нервно да пристъпе от крак на крак. Бе обещал на Серина да не разкрива пред никого тайната им. Тя наистина е много красива, мистер Флетчер. Смятам се за щастливец, само поради факта, че я познавам. Ти я познаваш доста добре, нали Дот? Продължи да го разпитва Робин. В главата му нахлуха объркани мисли, а очите му се разшириха от ужас. Дали Робин е разкрил връзката им? И може би е дошъл тук, за да го накаже? Сигурно ревнува. Премисли всяка една от тези възможности, които му дойдоха най-напред на ум, като през цялото време с ужас чувстваше подозрителния поглед на Робин върху себе си. Аз не знам какво имате предвид. Серина идва често тук и аз я харесвам. Най-добре е веднага да ми кажеш истината, Дот, защото нямам намерение да си тръгна от тук, преди да съм я научил. Не ме интересува колко пъти си спал с Серина, достатъчно е само да признаеш, че си го правил. Няма да понасям обвиненията й, че съм баща на детето, което очаква, след като друг е отговорен за това. Дод замръзна на мястото си.
Тъй като беше тих и доста затворен човек, той все още не бе чул мълвата за Серина, която се носеше из града. Дете, нима Серина е бременна? Да. Ще признаеш ли, че ти си бащата? Лицето на Дот само за миг грейна като ярка звезда и той започна да се хили глупаво, толкова замаян от новината, че не бе в състояние дори да говори. Единственото нещо, което успя да направи, бе да кимне с глава. Щастието му бе така изразително, че Робин не намери сили дори да му се ядоса, само го попита отново настойчиво. Кажи го ясно. Искам да те чуя да признаваш, че си спал с Серина и си баща на детето й. Да, извика толкова силно Дот, че можеха да го чуят дори на улицата, обичам Серина. Тя бе съгласна да се любим и ако сега е бременна, несъмнено детето е от мен. Внезапно той погледна уплашено към Робин. Освен ако вие. Не, аз никога не съм спал с Серина, тихо заяви Робин. Честта си е изцяло твоя. А сега да поговорим за това, какво ще направиш, за да получиш права върху детето си. 22 глава. Кейт седеше край прозореца и наблюдаваше как слънчевите лъчи проникват на тънки летни междугъстите клони на огромния евкалипт, който растеше в двора. Лекият бриз не можеше да прогони потискащата лятна горещина, само вдигаше облаци прах от изсъхналата земя. Кейт се измъчваше от горещината. Да си бременна по това време на годината съвсем не беше удоволствие според нея. Отсъствието на Робин също ужасно я средна точка измъчваше. Тя бе наистина изумена, когато Дайър се отби преди няколко дни и съобщи, че Робин е заминал за Батърст. Освен това и се стори, че Дайър нарочно се опитва да прикрие истинската цел на пътуването му. Това я нарани още повече и я накара да се чувства напълно изоставена. Нима той имаше намерение да я остави тук сама с Серина? Разбира се, че не, повтаряше си тя, като дори се обвиняваше за това, че е помислила, че Робин е способен да я изостави и натовари с решаването на проблема за Серина. Каквато и да е причината за заминаването му за Батърст, тя при всички случаи е била много важна и е изисквала личното му присъствие, реши най-накрая Кейт. Като въздъхна облегчено, тя стана, отдалечи се от прозореца и се завъртя разсеяно из всекидневната, а после отиде в кухнята. Присъствието на Серина, която непрекъснато се мотаеше из краката й, я изнервяше още повече. На всичко отгоре все още и беше лошо сутрин и не можеше да спи през нощта. Дайри намекна, че спешното заминаване на Робин за Батърст е свързано с Серина, но не призна нищо определено, освен това, че то засяга големия Джон. Добре поне, че големия Джон оживя и скоро щеше да се оправи напълно, помисли си Кейт. Тогава можеше да замине за Батърст и да работи за Робин. Влизайки в кухнята, Кейт се усмихна, като видя Рой Пенрот и Мот, седнали близо един до друг и потънали в тих разговор. Рой, не знаех, че си тук. Точно възнамерявах да те потърся, каза Рой, като без желание откъсна поглед от Мот. Предполагам, че не възразяваш, дето се отмих първо да поздравя Мот. Не, разбира се, отвърна Кейт, като прикри усмивката си при вида на червенината, заляла лицето на Мот. Робин няма ли го още, попита Рой. Не е честно да ти призная, доста се безпокоя за него. Отсъства вече близо 2 седмици. Разбирам, че сигурно ти е доста трудно, особено след като и Серина се натресе тук. Мога ли да ти помогна с нещо? Робин ми е като син. Ако имаш нужда от помощ, трябва просто да ми кажеш. Може би ще успея да убедя Серина да се върне обратно в къщата на Дайър. Благодаря ти много, откровено отвърна Кейт, но се страхувам, че едва ли някой е в състояние да я убеди да се премести. До известна степен я съжалявам. Тя си няма никого и се е вкопчила в Робин с такава страст, че човек просто може да се оплаши. Боя се, че внезапната смърт на родителите й се е оказала доста силен удар за нея и е причинила травма, за която едва ли си даваме сметка. Възхищавам ти се за това, че се опитваш да я защитиш, след като тя се опита да унищожи брака ти. Аз всъщност не я защитавам, замислено отвърна Кейт. Просто мисля, че разбирам чувствата, които изпитва. Смъртта на татко, например, ме извади от равновесие, при това доста време имах чувството, че аз съм виновна за нея. Не бях в състояние да вземам разумни решения. Предполагам, че Серина е дори още по-разстроена. Нямам представа как ще свърши всичко това, но разчитам, че Робин все пак ще успее да намери някакво решение. Робин е добър човек, Кейт, каза Рой. Той се нуждае от твоята любов и от доверието ти.
Не знам как точно се е случило това с Серина, но съм готов да се обзаложа, че тя просто е използвала някакъв момент, в който той не е бил на себе си. Робин наистина те обича, той сам ми го каза, пък и от това, което наблюдавам, имам чувството, че вие двамата направо сте създадени един за друг. Такива бракове рядко се срещат и не могат да се разрушат от първата възникнала пречка. Щом има любов между двама души, те лесно могат да преодолеят и много по-големи трудности. Благодарение на Кейси разбрах много неща, призна Кейт. Няма да се откажа така лесно от Робин, въпреки усилията на Серина да застане между нас и да разруши щастието ни. Набразденото лице на Рой разцъфна в широка усмивка. Винаги съм знал, че си упорита жена, Кейт. С времето съм научил доста истини. Една от тях е, че животът е крехко нещо и отминава бързо. Човек не бива да отхвърля щастието, което му се предлага, защото може никога да не получи подобен шанс отново. Затова и няма да позволя на Мод да отиде далеч от мен. Рой, извика смутено Мод и отново се изчерви. Така е, Мод, нека всички го знаят. Един ден ти ще бъдеш моя жена. Кейт с цялото си сърце се надяваше, че нещата между Рой и Мод бързо ще се уредят. Рой бе все още жизнен и дори красив, а беше загубил преди много години жена си, докато Мод съвсем не беше някаква пропаднала престъпница, която заслужава да остане до края на живота си на дъното на обществото. Фактът, че тези двама души се бяха срещнали и обикнали през есента на своя живот, отново доказваше все побеждаващата сила на любовта. За любовта няма възраст, нито неподходящо време, тя е ограничена единствено от силата на въображението. След като Рой си тръгна, Кейт се помота из двора, като наблюдаваше управителя на фермата и затворниците, които бяха докарали овцете от горните ливади, защото трябваше да ги стрижат. Подпомагани от лаещите кучета, те прекарваха животните през потока, за да измие водата дебелата им вълна, а след това ги прехвърляха от другата страна, за да съхнат и да се подготвят за стригане. Всичко това бе така занимателно, че Кейт с интерес наблюдава дълго време, докато слънцето, горещината и прахолякът не я принудиха да се скрие на сянка на верандата. Тя се отпусна в един от люлеещите се столове, поставени там. Беше и приятно, че Серина все още не се бе появила тази сутрин, защото макар и да се опитваше, не можеше да преодолее омразата и гнева, които изпитваше към красивото момиче, и всичко това много я измъчваше. Но тя бе просто едно човешко същество, едва преживя обидата, която Робин и нанесе и присъствието на Серина тук бе вече нещо наистина прекалено. Готвеше се да влезе вътре, за да хапне нещо, когато забеляза няколко ездачи, които приближаваха къщата. Сърцето й подскочи от радост, когато разпозна Робин, яздещ един от конете. Близо до него бе Бен Пенрод, а други двама мъже седяха върху третия кон. По огромните размери на единия от тях Кейт веднага разбра, че това е големия Джон. Беше и трудно да разбере кой беше другият човек, може би защото той бе прикрит зад мощния гръб на гиганта. Щом забеляза Кейт на верандата, Робин пришпори коня си и полетя към нея. Вече дни наред бе мислил единствено за нея и за това как ще реагира, когато разбере, че детето, което носи Серина, е от друг мъж. Бе скочил вече на земята, преди още конят да спре напълно. В следващия миг тичаше към Кейт с разтворени ръце. Като издърпана внезапно кукла на конци, Кейт излезе от сянката на верандата, отпусна се в прегръдката му и моментално усети как любовта му е обгърна цялата, готова да я защити от всяка беда. Едно прекрасно и в същото време диво чувство, диво като тази земя, която вече бе обикнала. Двамата с Робин бяха женени вече година, но през цялото това време тя се мъчеше да отхвърли любовта с всяка клетка от тялото си. Първо защото смяташе, че Робин се опитва да й отнеме имението Мак Кензи, после защото бе убедена, че той никога не би могъл да обича друга жена, освен Кейси Пенрод, и накрая защото Серина застана между тях. Но внезапно всичко, което се бе случило до този момент, загуби всякакво значение. Тя обичаше Робин, очакваше дете от него и никой не бе в състояние да ги раздели. «Кейт, моята дива и страстна Кейт», шепнеше Робин в ухото й. Толкова много те обичам и имам да ти казвам изключително важни неща. Липсваше ми, любов моя. Обещавам, че никога повече няма да се разделяме. Двамата въобще не забелязваха, че спътниците на Робин ги наблюдават усмихнато, нито пък че затворниците наоколо бяха спрели работата си и ги гледаха втренчено.
Нищо друго нямаше значение, освен това, че Робин се беше върнал при нея и тя го обичаше. Кейт протегна ръце и го прегърна през врата, придърпа главата му към себе си и го целуна страстно по устните. Той я притисна към себе си, после още по-силно, сякаш никога нямаше да я пусне. Хм, изкашля се Бен, като смъка се въздържаше да не се изсмее на глас. Големият Джон, който се чувстваше доста неудобно върху коня, се смъкна на земята. Същото направи и мъжът, който седеше до него върху седлото. Бен нямаше намерение да слиза от коня си, тъй като смяташе веднага да тръгне за имението Пенрод. Робин без желание се откъсна от прегръдката на Кейт и се обърна към мъжете, които бяха пристигнали заедно с него. Едва тогава тя разпозна четвъртия мъж. Беше го виждала само веднъж, на пазара в Батърст, от неговия магазин купи провизии, преди да тръгне обратно за Парамата. Не знаеше името му, но физиономията му и беше позната. Тя се почуди защо ли е пристигнал тук. Робин усети объркването и при вида на мъжа и побърза да го представи. Това е Сайлас Дод, Кейт. Точно в този момент Серина се показа на верандата. Бе чула шума от стаята си и реши да провери какво става. Най-напред разпозна Сайлас Дод и едва не припадна. О, не, не, какво правиш тук? Фактът, че го виждаше заедно с Робин, я караше да мисли, че най-ужасните и кошмари се превръщат в реалност. Серина, извика Сайлас и се втурна към нея така бързо, че се спъна и за малко да падне на земята, ако големия Джон не му бе помогнал. Без да се смущава от това, той продължи напред с разтворени ръце, готов да прегърне Серина. Защо не си ми казала, преди да напуснеш Батърст, че очакваш дете от мен? Серина въздъхна отчаяно и се отпусна назад, напълно безжизнена в ръцете му. Занеси я вътре, нареди Робин на объркания мъж, който притискаше Серина в ръцете си. Самият той здраво притисна Кейт към себе си, защото разбираше, че и тя преживява шок след това, което току-що бе чула. Думите на Сайлас бяха наистина огромна изненада за Кейт, но приятна и очаквана. Тя изпита единствено радост и имаше чувството, че огромен товар се махна от плещите й. Стисна силно ръката на Робин и двамата също се насочиха към къщата. Всички влязоха вътре с изключение на Бен, който нямаше намерение да се меси в семейни работи. А големият Джон, който се чудеше какво да прави, най-накрая също ги последва. Лизи стоеше близо до врата с широко отворени от любопитство очи и наблюдаваше групата, която мина през входната врата. Когато забеляза големия Джон, очите й се разшириха още повече от изумление. Никога през живота си не бе виждала такъв голям човек. Стори се също много красив, здрав и жизнен. Един толкова силен мъж сигурно може да накара една жена да припадне от удоволствие, помисли си тя, като смъка се сдържа да не се засмее. Робин не би могъл да се сравнява ни най-малко с този впечатляващ гигант. Робин забеляза, че големият Джон направи огромно впечатление на Лизи, но бе твърде зает със своите работи, за да обърне внимание на този факт. Лизи, заведи големият Джон в кухнята и се погрижи да се нахрани добре. След това кажи на Дент да му намери място в затворническата барака. Лизи погледна към големия Джон с премрежен поглед и го поведе към кухнята. Големия Джон бе чувала за него. Кой ли не го знаеше? Бе един от най-известните бандити в цял Нью Саут Уейлс. За него се разказваха легенди и ето го сега пред нея в имението Маккензи, по-голям, отколкото човек можеше да си го представи. Чудеше се дал властите знаят, че той е тук и се закле веднага да разбере причината за посещението му, ако това въобще бе само посещение. Може би ще успее да измъкне от него интересни подробности за живота му като бандит. Внезапно Лизи се почувства по-щастлива от всякога. Междувременно Сайлас бе положил Серина на канапето и се въртеше около нея като квачка около пиленцето си. Дали ще се оправи, питаше нетърпеливо той. Знаех, че пристигането ми тук ще предизвика шок у нея, но никога не съм и предполагал, че ще припадне. Сигурно ще ми се разсърди, дето я потърсих чак тук. На твое място не бих се тревожил толкова за това, какво тайно си мисли Серина, Сайлас, твърдо каза Робин. Ти имаш право да искаш детето си. Вярвам, че тя ще живее добре с теб. Ти ще се ожениш за нея и ще дадеш името си на своя наследник. Аз нищо не разбирам, объркано каза Кейт. Как разбра за Сайлас Дод? За това ли замина така внезапно за Батърст? Да, големия Джон ми съобщи нещо много важно. Робин разказа подробно за наблюденията на големия Джон,
които затвърдили убеждението му, че всъщност никога не е спал с Серина. Още от самото начало не можех да повярвам, че съм спал с нея. Усещах, че тя се опитва да ме прелъсти, но никога не съм предполагал, че е способна на подобна измама. Тя идва на себе си, извика разтревожено Сайлас. Серина отвори очи, премигна няколко пъти, за да се убеди, че не сънува, а после бързо ги затвори, когато над нея се надвеси Сайлас. Защо трябваше да идваш тук, изсъска тя толкова тихо, че той едва я разбра. Ти ми обеща, че няма да казваш на никого. Не съм казвал, бързо обясни Сайлас. Робин пристигна в Батърст и ми съобщи, че ти очакваш дете. След като заяви, че то не е от него, веднага се досетих, че детето е мое. Серина изви глава и погледна към Робин. Как разбра? Няма никакво значение, отвърна Робин. Важното е, че сега знам истината, а Сайлас бе така добър да се заеме с цялата тази работа, така че аз повече нямам нищо общо с теб. По дяволите, Серина, ти направо щеше да разрушиш живота ми. Не и крещи така, твърдо я защити Сайлас, като се обърна към Робин. Не е добре за нея в състоянието, в което се намира. Господи, Дот, Серина е просто една коварна кучка, която се опита да ме измами с лъжи за детето си. Тя бе готова да разруши бъдещето ми с Кейт, само и само да постигне егоистичните си цели. Аз не я обичам, никога не съм я обичал. Сайлас премигна объркано. За него бе болезнено да слуша подобни нещо за Серина, съвсем не бе подготвен за такива истини. Но те нямаха значение за него. Той обичаше Серина и тя носеше неговото дете в утробата си. Не го интересуваше какво бе правила в миналото. Сега единствената му цел бе да създаде дом за Серина и детето си. Серина тихичко ридаеше, ясно осъзнала какъв ужасен хаос бе сътворила. И сега всичко се бе стоварило върху собствената й глава. Робин бе единственият човек, който й помогна и се погрижи за нея. Единственият мъж, на когото можеше да вярва и да разчита. Родителите й винаги се бяха грижили всеотдайно за нея и смъртта им остави една огромна празнота в живота й, която само Робин би могъл да запълни. Не плачи, Серина, нежно я успокояваше Сайлас. Аз ще се погрижа за теб и за детето ни. Никой няма да посмее да те нарани, щом съм до теб. Ти ме направи наистина щастлив. Серина го погледна глупаво. Щастлив. Да, ние ще се оженим и аз ще ти построя хубава къща. Ще бъде достатъчно голяма, за да побере всичките деца, които ще имаме. Магазинът ми върви много добре в Батърст, скоро възнамерявам да разширя дейността си. Както виждаш, нещата се развиват благоприятно за нас. Винаги съм те обичал, знаеш добре това. Но аз не те обичам, извика отчаяно тя. Не разбираш ли, че само те използвах? На лицето му се появи тъжно изражение, но все пак успя да запази спокойствие. Ти си доста разстроена, скъпа. Просто не знаеш какво говориш. Почини си малко, докато отида до Парамата за свещеник. Смятам да се оженим още тази вечер, освен ако Робин не възразява. О, смятайте, че имате благословията ми, бързо отвърна Робин. И моята, добави Кейт, като на ум прибави едно амин. Не, започна отчаяно да протестира Серина. Нима аз нямам право на мнение по въпроса. Страхувам се, че не. Ти ще се омъжиш за мен и това е окончателното решение. Изумена от диктаторското поведение на Сайлас, Серина само го изгледа с зяпнала уста. Изглеждаше и наистина невероятно, че благият Сайлас може да се държи по такъв начин. Просто не намираше думи да изрази възмущението си от него. Но в същото време осъзнаваше, че за първи път виждаше пред себе си мъж. Преди това той винаги се умилкваше около нея като влюбено кученце, с което пораждаше единствено омразата й. Не че Сайлас беше лош любовник. Серина бе доста шокирана от страстта и изобретателността му в леглото. Но това съвсем не означаваше, че изпитва някакви чувства към него. Тя обичаше единствено Робин. Майче Сайлас най-накрая събра достатъчно кураж, усмихна се Робин, като слушаше разговора между двамата. Всъщност исках да те попитам, обърна се той към Кейт, какво прави Серина тук. Кейт го издърпа настрана, като оставиха Серина и Сайлас сами да уредят проблемите помежду си. Тя се появи тук почти веднага, след като бе заминал за селото на аборигените и заяви, че иска да говори с теб. След като разбра, че те няма, най-нахално се настани в една от празните спални и обяви, че няма да си тръгне, докато ти не се върнеш. Аз
Аз не можех да я изхвърля на сила, след като е в такова положение, така че я оставих да прави, каквото си иска. Имах доверие в теб и се надявах, че ще успееш някак си да уредиш нещата. Така ли? Даваш ли си сметка, че за първи път признаваш, че изпитваш към мен някакво чувство, различно от омраза? Ти наистина си се променила, скъпа моя, щом можеш открито да признаеш, че имаш доверие в мен. Вярно, че непрекъснато копнеех да чуя за едно друго чувство. Обичам те, Робин. Какво? Добре ли чувам, Кейт? Мислех, че ме мразиш. Толкова често си ми го казвала, при това веднага след като сме се любили с такава страст. Обичах начина, по който ме мразеше, така че предполагам, че ще обожавам начина, по който ме обичаш. Ако въобще оживея. Винаги говориш такива отвратителни неща, усмихна се предизвикателно Кейт. Робин отвърна на усмивката и сякаш само за миг всичката болка и горчивина от преживените трудни години се стопи в блестящите обещаващи очи на Кейт. Избирането му на важен пост в местната администрация, превръщането му в уважаван собственик на богата ферма, радостта, че има жена, която обича и очаква дете от нея, всичко това, събрано заедно, му носеше такова щастие, за каквото не смееше и да мечтае. Женитбата с Кейт бе най-доброто нещо, което бе направил през целия си живот. Да оставим ли тези влюбени птички сами да решават проблемите си, попита Робин с обещаващ глас. Кейт погледна към Сайлас и Серина, седнали един до друг на канапето. Те разговаряха тихо, по-скоро Сайлас неуморно обясняваше нещо. Серина само го гледаше мълчаливо и кимаше с глава на всичко, което й казваше. Кейт изпита известно съжаление към Сайлас. Серина със сигурност ще превърне живота му в истински ад, ако той не успее още от началото да се държи като мъж. В този миг осъзна, че Робин очаква отговор от нея. Тя му се усмихна, хвана го за ръка и го поведе нагоре по стълбите към спалнята, където щяха да бъдат сами. Искам да се любя с теб, Кейт. Тя се отпусна в прегръдката му, отвърна на страстната му целувка и потрепери от желанието, което в миг обхвана цялото й тяло. Искам да ме любиш и да знаеш, че не те мразя. Никога не съм те мразила. Той я разсъблече набързо, твърде нетърпелив, за да губи време за това. Собствените му дрехи изчезнаха също с невероятна бързина и след това я притисна към себе си, изпълнен с удоволствие от досега с топлото й, копнеещо за него тяло. Ръцете й се плъзнаха бавно по гърба му, като опипваха всеки от ясно очертаните му мускули. Погледът й се смъкна надолу между краката му, сякаш търсеше още едно доказателство за силното му желание. Робин с възхищение наблюдаваше невероятната красота, която държеше в ръцете си. Дългата и къдрава коса се спускаше надолу като причудлив водопад, блестящ и черен като най-тъмна нощ. Той потъна в леглото, като все още я притискаше здраво в ръцете си, изпълнен от лудо желание. Започна да си играе с устата й, като докосваше нежно, а после хапеше устните й, правеше странни очертания по тях с езика си, а после проникваше с него в устата й и търсеше нейната сладост. След целувките последваха нежни ласки, ръцете му се плъзнаха по раменете и достигнаха до гърдите. Пръстите му трескаво притискаха зърното на едната от гърдите й, докато езикът му нетърпеливо се въртеше около другата. Удоволствието се изливаше на вълни по цялото й тяло. Тя се опитваше да се притисне по-плътно към него, за да се спаси от това сладко мъчение, на което я подлагаше. Усети топлината на пръстите му по корема си, а после по-надолу, между краката, където безпогрешно намериха онова най-чувствително място, докосването до което и носеше невероятно удоволствие. Краката й сякаш сами се разтвориха, подканяйки го да продължи. Той проникна дълбоко в нея, като не преставаше да я обсипва с ласки и целувки. Пръстите му се впиваха силно в плътта на рамената й, тласкаха я към него, за да бъде по-пълно удоволствието им. От устата й се отронваха несвързани думи, после внезапно те бяха заменени от остър вик и тя имаше чувството, че цялата се разтапя в тази топлина и това невероятно щастие, което преживяваше. Робин умело извиваше тялото си, проникваше дълбоко в нея, после бавно се измъкваше, за да повтори всичко отново и отново, докато накрая тя имаше чувството, че полита в облаците и губи всякакъв контрол над себе си. Само след миг и Робин я последва в това невероятно и щастливо пътешествие. Смяташ ли, че има нещо неестествено в това, че напълно изгубвам контрол над себе си, когато се любим, попита го Кейт, след като успя отново да си поеме дъх.
Достатъчно е само да ме докоснеш и цяла те настръхвам. Не съм сигурна, че това е редно. Робин отвори очи и се усмихна щастливо. Само Господ може да отсъди кое е естествено и редно и да ни надари с тези неща, отвърна сериозно той. Не бих искал да си друга. Обичам те точно такава, каквато си. И аз те обичам. Най-накрая мога да го призная. Татко беше толкова прав. Опитът и мъдростта са му помогнали да види това, което ние не можехме да разберем. Ние сме родени един за друг. Знаех, че ме обичаш още от самото начало, каза Робин с типичната си мъжка самонадеяност. Проблемът бе в това, че ти трябваше ужасно много време, за да го разбереш. Благодаря на Бога, че не се отказа от мен. Когато слязоха във всекидневната, Серина и Сайлас все още седяха на канапето и сериозно разговаряха. Само дето сега Серина не кимаше с глава, нито пък гледаше Сайлас с неприязен. Изглеждаше доста замислена, сякаш внимателно преценяваше думите му. Сайлас вдигна глава, когато Кейт и Робин влязоха в стаята. Лицето му изразяваше почуда, сякаш едва сега си даваше сметка, че те преди време са напуснали всекидневната. Какво стана, разбрахте ли се вие двамата, попита Робин, като се настани на един стол и придърпа Кейт върху скута си. Ще се оженим, отвърна решително Сайлас. Но първо Серина иска да ти каже нещо. Робин повдигна очудено вежди. Цял съм вслух. Серина явно се чувстваше доста неудобно. Ти, започна тя, като облиза нервно устни, ти не. Не се люби с мен през онази нощ. Бях сигурен, че е така. Серина сякаш понечи да каже още нещо, после се отказа и извърна глава. Сайлас веднага запълни паузата. Мога ли да оставя Серина тук за малко, докато отида до парамата за свещеник? Разбира се, съгласи се Робин, запазил очудващо спокойствие. Той имаше всички основания да мрази Серина, но бе напълно доволен, че в края на краищата се бе отървал от тази хитруша. Вземаш много правилно решение, Серина. Серина му хвърли ядосен поглед. Не ми бе дадена никаква възможност да избирам, троснато отвърна тя. Не се разстройвай толкова, Серина, посъветва я Кейт. Детето ти ще има баща, който го обича, освен това нямаш никакви основания да обвиняваш Сайлас за предложението му, след всичко, което се е случило между вас. Очевидно той е направил луд по теб. Много бракове се основават на значително по-малко чувства. Като вашия, например, не се стърпя да я клъвне Серина. Всички знаят защо Робин се ожени за теб. Ожених се за Кейт, защото я обичах. И все още я обичам. Нищо вече не може да промени нашите чувства. Ти не си. Серина, рязко я предупреди Сайлас. Не бих искал съпругата ми да се държи по този начин. С Робин вече е свършено. От сега нататък аз ще бъда единствения мъж в живота ти. Кейт посрещна тези думи с мълчаливо одобрение. Щом Сайлас намираше сили да се противопостави на Серина, значи е разбрал как трябва да се държи с нея. Може би все пак ще успее да я сложи на мястото й. Бракосъчетанието бе извършено в 7 същата вечер във всекидневната. Може би булката не изглеждаше особено щастлива, но никой не си даваше вид, че го забелязва, нито пък бе готов да й съчувства. Тя все пак повтори семейната клетва, макар че думите с мъка излизаха от устата й и примирено вдигна глава, за да я целуне Сайлас след приключването на церемонията. Робин им предложи да използват една от празните спални през тази нощ, тъй като Сайлас изрази желание да си тръгнат още на следващата сутрин. Бизнесът му изискваше да се върне възможно най-скоро в Батърст. На скромната церемония присъстваха Кейт и Робин, които бяха свидетели, а също така Джак Дент, управителят на фермата, Мот, Лизи и големия Джон. Кейт едва се сдържаше да не се засмее, когато наблюдаваше умилкването на Лизи около големия Джон. Главата й достигаше едва до средата на едрите му гърди и той сигурно бе поне 3 пъти по-тежък от нея, но явно Лизи го смяташе за прекрасен и не можеше нито за миг да се отдели от него. Не беше ясно как големия Джон се отнасяше към всичко това. Той бе обичал само една жена в живота си и тя беше мъртва. Но Лизи бе наистина симпатична и както се виждаше доста го харесваше. Все още не беше ясно какво ще излезе от всичко това. Гигантът никога не се бе радвал на такова внимание, каквото получаваше сега от Лизи. Те едва се бяха срещнали, но достатъчно бе Лизи да разбере, че той ще работи в фермата на Робин в Батърст и веднага изрази желание да придружи Робин и Кейт в новата им къща.
По-късно същата нощ, Кейт и Робин с радост коментираха всичко, което се бе случило през този ден. Големият Джон бе получил възможност да започне нов живот, Лизи бе така очарована от гиганта, че едва ли щеше да се намесва повече в живота им, а Серина вече си имаше съпруг, който я обожаваше и от когото очакваше дете, така че той щеше да се справя по-нататък с хитрите и номера. Нещата като че ли се поуправиха, любов моя, отбеляза с радост Робин. Имам съпруга, която обичам повече от собствения си живот, само след няколко месеца ще се роди детето ни. Само преди година въобще не смеех да мисля, че на този свят ми е отредено дори и малко щастие. Може да ти изглежда смешно, но никога не съм си представил и никога не съм и помислил, че ще се оженя за толкова упорита жена, която ще превърне за известно време живота ми в истински ад. Но само докато успея да я опитумя и да я превърна в нежно, влюбено коте. Влюбено коте, повтори ужасено Кейт. Нима някога съм ти приличала на такова, Робин Флетчер? Да, винаги, когато те докосна ето така с ръка, Катрин моли Мак Кензи, каза Робин и ръката му се плъзна под нощницата и погали нежно гърдите й. В същото време другата му ръка се мушна отдолу и пръстите му проникнаха с лекота навътре в нея, докато очите й широко се отвориха. Ох! А също и когато направя така, продължи Робин, като измъкна нощницата през главата и я захвърли настрани, като заедно с това я целуваше нежно по гърдите. После я придърпа силно към себе си, като докосваше с топлите си длани всяко кътче от тялото й. Усмихна се, когато от устните й се отрони звук, който много приличаше на щастливо мъркане на коте. Не успях да те попитам, радваш ли се, че ще имаш бебе? Да, мисля, че децата ще направят брака ни още по-щастлив и пълноценен. А ти щастлив ли си от това? Направо съм лут от щастие. Тогава ме накарай да мъркам като смирено щастливо коте. О, Кейт, твоето мъркане е най-прекрасната музика за ушите ми. Обичах начина, по който ме мразеше, но съм сигурен, че ще бъда още по-щастлив с любовта ти. Епилог. По дяволите, Дър, как си могъл да издържиш всичко това, и то два пъти, попита Робин, като нервно прекара пръстите си през гъстата си коса. Един жест, който издаваше голямата му тревога и напрежението му. Не съм бил при Кейси, когато се появи Брендън, но не се отделих от нея по време на раждането на Луси. И ти си първият, на който съобщавам, че ще бъда до нея и при раждането на третото ни дете, което очакваме. Но това вече ще бъде последното, твърдо сме решили. Не съм се оженил за Кейси, за да я превръщам в плодоносна кобила. Дър и Кейси бяха пристигнали в Батърст, за да помогнат на Кейт и Робин при раждането на детето им. Кейси в момента беше при Кейт, която бе започнала да ражда, след като през цялата нощ не бе мигнала от силните болки. Изгониха децата навън да си играят, а Дър се опитваше да успокоява Робин. Тъй като в момента доктор Проктер бе пристигнал временно да практикува в Батърст, Кейт можеше да разчита на най-квалифицирана лекарска помощ. Но независимо от това, Робин крачеше нервно напред-назад из кухнята, където двамата с Дър бяха прекарали почти цялата нощ. Три деца, с ужас повтори Робин. Що се отнася до мен, това ще бъде нашето единствено дете. Никога не бих подложил Кейт отново на такива мъки. Предполагам, че Кейт ще има различно мнение по въпроса, усмихна се Дър. Внезапно до ушите им достигна силен писък, който идваше от горния етаж. По дяволите, тя умира. Искам веднага да отида при нея. И без да обръща внимание на усмивката и на протестите на Дър, той се втурна нагоре по стълбите. Робин бе прекарал часове наред край леглото на Кейт през последната нощ, държеше ръката й, говореше и нещо успокоително. Искаше му се да поеме част от болката, но това бе невъзможно. Колкото повече време минаваше, толкова по-неспокоен и притеснен ставаше, въпреки уверенията на доктор Проктер, че всичко върви нормално. За нещастие Робин просто не можеше да издържа да гледа как Кейт се измъчва от болка, затова доктор Проктер и Кейси решиха, че за Кейт ще е много по-добре, ако Робин не се върти около нея и не я притеснява с тревогата и нетърпението си. Най-накрая Кейси го изпрати долу в кухнята при Дър. Робин отвори с замах вратата на спалнята и веднага насочи погледа си към леглото, където Кейт лежеше съвсем бледа и неподвижна. Господи, тя е мъртва. Кейт е добре, увери го Кейси, като се приближи бързо към него. Имаш прекрасна дъщеря.
Моля те, имай търпение още няколко минути, докато я изкъпя, за да можеш да я видиш добре. Като хвърли на Кейси само един объркан и неразбиращ поглед, Робин мина покрай нея и коленичи до леглото пред Кейт. Проктър все още и правеше нещо, но Робин не виждаше нищо друго, освен бледото и лице и слабото повдигане и падане на гърдите и под чершафа. Струваше му се, че не е никак добре. Какво е? Изтощено е, обясни му доктор Проктър, докато издърпваше нещо от към долната част на леглото. Кейт се справи чудесно. Дъщеря ти е прекрасно здраво бебе и обещава да бъде не по-малка красавица от майка си. Кейт отвори очи, видя разтревоженото лице на Робин над себе си и се усмихна. Чертите на Робин веднага се смекчиха, сивите му очи се изпълниха с топлота и нежност, той се наведе и я целуна по челото. Имаме си дъщеря, каза Кейт и очите й бяха изпълнени с толкова радост и майчина гордост, че Робин направо се смая. Нима вече бе забравила за ужасните мъки, които преживя, за да роди това дете. Разочарован ли си, че не е момче още от първия път? Вече убеден, че Кейт наистина е добре, Робин насочи погледа си към малкото човешко същество, което двамата с Кейт бяха създали. То бе толкова красиво и за втори път в живота си той изпита невероятно силна любов към някого, от която направо щеше да се пръсне сърцето му. Не съм ни най-малко разочарован. Тя е прекрасна. Дори да нямаме други деца, това напълно ще ме задоволи. Макар че бе доста уморена, Кейт се усмихна дяволито. Като те знам какъв си ненаситен, доста се съмнявам, че тя ще бъде единственото ни дете. Имаш ли нещо против да я наречем Моли? Чудесно име за нашата чудесна дъщеря. Може би трябва да си тръгнеш, Робин, предложи Кейси, като взе бебето от ръцете на Кейт. Кейт е доста изтощена, а освен това трябва да се погрижим още за нея. Робин се изправи с нежелание. Добре. Почивай, любов моя, ще дойда при теб по-късно. Робин. Да, скъпа. Не съм била права. Оказа се, че не съм прекалено стара, за да ти родя деца. Стара. Откъде ти хрумна тази глупост? За мен ти винаги ще бъдеш млада. Дори когато косите и на двама ни се прошарят и вече имаме внуци. За любов като нашата възрастта няма значение.